43. Преди да си теглиш куршума, защо не помислиш за себе си? Докато караше стария пикап по криволичещия, ветровит път към дома на Алвин Стрелке, тя се опита да помисли за себе си. Даже когато не беше в колата с нея, то май се оказваше по-добър детектив, отколкото Дорин Маркис във върховна форма. Ще бъда максимално кратък, каза Том. Ако смяташ, че Ал Стрелке не играе роля в схемата, и то голяма роля, значи си луда. Разбира се, че съм луда, Отвърна тя. Иначе защо ще се залъгвам, че съм го застреляла по погрешка, когато знам, че не е така. В теб говори вината, не логиката. Отбеляза Том. Звучеше владяващо самодоволен. Той не е бил невинно агънце, нито пък черно бяло овца. Осъзнай се, те са Джин. Те са били не само братя, а партньори. Делови съдружници. Братята никога не са просто делови съдружници. При тях е по-сложно. Особено когато Рамона ти е майка. Те зави по гладко асфалтираната алея на Алстрелке. Вероятно, Том имаше право. Едно нещо и беше ясно, дори и ни дружките и от клуба по плетиво не си бяха имали работа с жена, като Рамона Норвил. Сензорната лампа се задейства. Кучето се разлая, ръв-ръв, ръв-ръв-ръв. Те си изчака лампата да угасне и кучето да млъкне. Няма как да узнае със сигурност, Том. Няма как да си сигурна, докато не направиш оглед. Дори да е знаел, другият ме изнасили. За момент Том се омълча. Те се реши, че се е признал за победен. Тогава той проговори. Когато един човек знае, че друг върши зло, но не го спре, двамата са еднакво виновни. И пред закона ли? И пред мен. Нека кажем, че само Лестер е причаквал, изнасилвал и убивал. Едва ли е така, но нека кажем, че... Ако баткото е знаел и си е мълчал, значи си е заслужавал двата куршума. Даже куршумите са прекалено милостиво наказание. По-справедливо ще е да го набучат на нажежен ръжен. Те суморено поклати глава и погали револвера на седалката. Оставаше един патрон. Ако го изхабеше заради кучето, така де, да, какво е още едно убийство между приятели? Или трябваше да си търси друг револвер, или да се обеси. Но типове като стрелке обикновено имаха огнестрелно оръжие. Красота, както би се изразила Рамона. Ако той е знаел да но не е редно да отнесеш куршума заради едно толкова голямо ако. Майката е друга работа. Обиците бяха нужното доказателство. Но тук не разполагам с доказателство. Сериозно. Гласът на Том стихна в шепот и те се едва го чу. Иди да провериш. 44. Кучето не се разлая, когато тя иска чиста палата, но си го представи как я чакал зъбено и настървено пред вратата. Губър. Голяма работа, Губър не беше по-лошо от което и да е кучешко име. Казвам се Тес. Имам хамбургер. Имам също револвер с един патрон. Сега ще отворя вратата. На твое място ще предпочита месото. Окей. Okay. Разбрахме ли се? Кучето Губър е герой от анимационен сериал на Хана Барбара от 1970 година. Той притежава способността да надушва призраци. Бележка на преводача. Никакъв лай. Може би кучето подивяваше само от сензорни лампи. Или от апетитни крадли. Те пробва един ключ. После друг не ставаха. Вероятно бяха от фирмения офис. Третият се завъртя в ключалката и тя отвори, преди да е загубила смелост. Представяше си булдог, Ротвелер или Питбул с зачервени очи и разтворени челюсти, от които текат лиги. Вместо това видя териер, който я гледаше с надежда и махаше радостно опашка. Те спъхна оръжието в джоба на якето и погали кучето по главата. Божичко, като си помисля, че се страхувах от теб. Не е трябвало, отвърна губа. Кажи ми къде е Ал. Не питай. Искаш ли хамбургер? Предупреждавам те, че може да е си стекал срок на годност. Яго, го давай тука, маце. Тесно отчупи голямо парче от хамбургера, след което влезе вътре, затвори и включи осветлението. Защо не? В края на краищата с губър бяха сами. Алвин Стрелке се оказа по подреден от брат си. Подовете и стените бяха чисти, нямаше купчини от малките обяви на Чичо Хенри. На рафтовете даже се мяркаха книги. На няколко места бяха подредени керамични фигурки. На стената имаше огромна снимка на мумзила. Това и е се стори показателно, но едва ли можеше да мине за неопровержимо доказателство? За каквото и да е? Ако имаше снимка на Ричард Уидмарк в прочутата си роля на Томи Удо, щеше да е друго нещо. На какво се усмихваш? Попита Губър. Ще ми кажеш ли? Ами не е, отговори Тес. Откъде да започнем? Не зная, каза Губър. Аз съм само кучето. Ще ми дадеш ли още от онази вкуснотия? Тес му отчупи още малко. Губър се изправи на задните си лапи и се завъртя два пъти. Тес се зачуди дали е с всичкия си. Том, нещо да кажеш. Откри гащичките си в къщата на малкия брат. Нали така? Да. И си ги прибрах. Те са разкъсани. Ай да не бяха. Никога не бих си ги сложила отново. Но са си мои. Какво друго намери, освен куп дамско бельо? В какъв смисъл друго? Обаче нямаше нужда от пояснение. Въпросът не беше какво е намерила, а какво не е чанта и ключове? Вероятно Лестър беше изхвърлил ключовете в гората. На негово място Тес щеше да постъпи така. Чантата беше друго нещо. Марка Кейт Спейт, много готина, а вътре бе пришита копринена на лентичка с името й. Ако чантата заедно с принадлежностите не беше в къщата на Лестър и ако той не я беше изхвърлил в гората, къде бе тогава? Гласувам за тук, обади се Том. Хайде да се поразтърсим. Месо, извика губър и пак направи пирует. 45. Откъде да започне? Хайде де, подвикна и Том. Мъжете държат повечето си тайни или в кабинета, или в спалнята. Дори ин може и да не го знае, но на теб ти е ясно. А в тази къща няма кабинет. Те влезе в спалнята на Алстрелке, губър вървеше по петите й, където видя огромно двойно легло, без излишни финтифлюшки. Надзърна под него. Нищичко. Канеше се да провери в дрешника, но пак се върна при леглото. Повдигна матрака погледна отдолу. След 5 секунди, може би 10, изрече една единствена дума със сух, безизразен тон. Джакпот. Върху подматрачната решетка бяха наредени три дамски чанти. Тази в средата имаше кремава закопчалка, която тез би познала навсякъде. Веднага я отвори. Вътре нямаше нищо, освен книжни кърпички и молив за очна линия с хитроумна прибавка. Гребенче за мигли, скрито в горния край. Копринената лентичка с името е и я нямаше. Била отстранена внимателно, но тя забеляза мъничък прорез в хубавата италианска кожа, където шевовете са били разпорени. Твоята е ли е? Знаеш, че да. А моливат. Такива моливи се продават в магазините в цяла Аме. Твоят ли е? Да. Моят е. Сега убедили се? Ами. те преглътна. Чувстваше нещо. Ала не бе сигурна какво. Облегчение. Ужас. Ами да. Но защо? Защо двамата? Том не отговори. Нямаше нужда. Дорин може и да не беше в час или не желаше да си признае, че е в час, защото нейните дружки в приключенията не обичаха страхотиите. Но тез беше. Защото мама ги е чукала и двамата. Един психиатър би се изразил така. Лестер е бил изнасилвачът, а Ал, фетишистът, който е участвал косвено. Даже не бе изключено да е помогнал за жените в тръбата на канала. Тез никога нямаше да узнае. За да претърсим цялата къща, ще загубим време чак до сутринта. Обади се Том но ти спокойно можеш да претърсиш до край спалнята Теса Джин. Той вероятно е унищожил всичките ти принадлежности. Сто на сто е нарязал кредитните карти и ги е изхвърлил в реката. Но ти си длъжна да провериш, защото твоето име ще отведе полицията до теб. Започва издрешника. Там Тес не намери нито кредитните си карти, нито други свои принадлежности, но все пак откри нещо. То бе сложено на най-горния рафт и тя се взря в него с нарастващ ужас плюшено пате, което сигурно е било любимата играчка на някое дете. Едното око беше извадено, синтетичната перушина беше смачкана. На места патето беше проскубано, сякаш са го милвали хиляди пъти. Върху протритата жълта човка имаше ръждиво кафяво петно. Дали е каквото си мисля? Попита Том. О, Том, майче да. Труповете в канала. Възможно ли е единият да е бил на дете? Не. И двата не бяха толкова малки. Но може би каналът по Теленовия път не беше единственото депо за трупове на братята Стрелке. Остави го пак на рафта. Нека полицията го открие. Сега се уверяваш, че той няма данни за теб в компютъра си. После се умиташ от тук. Нещо студено и влажно близна Тес по ръката. Тя едва не изпищя. Губаря гледаше лъчезарно. Още месо, поиска си той и Тес му даде. После прошепна. Ако Ал Стрелке си има компютър, 100 на 100 е защитен с парола. И вероятно няма да е включен. За да се поровя в него на спокойствие. Тогава го прибари и на път към къщи го изхвърли в проклетата река. Нека спи при рибите. Само, че компютър нямаше. На вратата те сдаде на губър остатъка от хамбургера. Той вероятно щеше да го изповръща на килима, но това нямаше смути големия шофьор. Доволна ли си, те са Джин? Проговори Том. Доволна ли си, че не си отнела невинен живот? Навярно беше доволна, но сега бе изключено да се самоубие. А бе Нил, Том, а Бе Том не отговори, за пореден път нямаше нужда. Защото в крайна сметка Том бе тя. Нали? Не беше толкова сигурна. Пък и имаше ли значение, щом що знаеше какво да предприеме. Колкото до това, че и утре е ден, Скарлет Охара имаше пълно право. Най-важно беше полицията да научи за труповете в канала. Най-малкото, защото някъде имаше приятели и роднини, които още се чудеха. И защото? Защото плюшеният поток казва, че може да има още. Това беше нейният глас, което беше добре. 46. В 7.30 на следващата сутрин, след по-малко от 3 часа неспокоен, прекъсван от кошмари сън, Тес приготви компютъра си за работа. Само, че не записане. Сега изобщо не й беше до творчество. Неумъжена ли беше Беци Нил? По-скоро да. Тес не беше видяла халка на пръста и онзи ден в кабинета й, но може би и беше обягнало. Нито пък семейни снимки. Доколкото си спомняше, Единствената снимка в кабинета й беше на Барак Обама. А той вече е женен. Значи така, Беци Нил вероятно бе разведена или неумъжена. Сигурно името й не фигурираше в телефонния указател. В такъв случай, компютърът нямаше да я от полза. Тез би могла да отиде в Стагър Ин и да я намери там. Само, че не и се връщаше в дискотеката. Никога повече нямаше да стъпи там. Какво толкова се косиш? Подхвърли Фрици от прозореца. Поне провери телефонния указател за Колич. А каква миризма подушвам от теб? Нима на куче. Да, това е губър. Предателка с презрение за клейми фрици. Откри кръгла дозина ниловци. Имаше една е. Нил. Е съкратено от Елизабет ли беше? Имаше начин да разбере. Без капка колебание, за да не загуби събрания кураж. Тес набра телефонния номер. Потеше се, усети сърцебиене. Телефонът извъня веднъж. Два пъти. Вероятно номерът не е нейн. А на Едит Нил. Не Еду на Нил. Даже не Елвира Нил. Три пъти. А ако номерът е на Беци Нил, може да не е вкъщи. Сигурно е отишла на излет в планината Кацкилс. Четири пъти. Или забива с някого от зомби хлебарите. Ха. Например, с сулокитариста. Сигурно пеят кой кого заедно под душа, след като са. От отсрещната страна вдигнаха и тес моментално позна гласа. Ало, свързахте се с Беци, но точно сега не мога да се обадя ще прозвучи сигнал и след него знаете какво да правите. Приятен ден! Аз имах кофти ден. Много мерси! Аз нощи направо ми. Сигналът прозвуча и думите се изляха, преди Тес да осъзнае какво говори. Ало, госпожице Нил, обажда се Теса Джин, авторката на кримитата за Уилло Видяхме се в Стагър Ин. Вие ми върнахте моя томтон, а аз дадох автограф за баба ви. Забелязахте как са ме подредили и аз ви наговорих куп лъжи. Не беше гаджето ми, госпожице Нил. Тез заговори по-бързо, като се боеше, че лентата може да свърши, преди да е приключила. А тя страстно желаеше да приключи. Изнасилиха ме, което беше несправедливо. Поисках да раздам справедливост. И. И трябва да поговорим, понеже. Нещо и штрака, и са, чугласа, си Нил. Започни отново, каза тя. Но бавно. Току-що ставам и още съм сънена. 47. Срещнаха се за обяд в градския парк на Коулич. Седнаха на една пейка близо до естрадата за оркестъра. Тес не беше гладна, но Бетси Нил я накара да си вземе сандвич и тя задъвка на Старвено, което я подсети, как Губър нагъваше хамбургера на Лестър Стрелке. Започни от начало, нареди Бетси. Те си помисли, че тя е почти неестествено спокойна. Започни от начало и ми разкажи всичко от игла до конец. Те започна с поканата от Букс и Браун Бегърс. Бетси Нил почти не продума, само от време на време добавяше по някое аха, или така значи, за да покаже, че слуша, докато разказваше Тес ожедня. Добре, че Беци носеше две кутийки безалкохолно, доктор Браун. Тес жадно изгълта едната. Когато свърши, минаваше един часът. Малцината дошли да обядват в парка, се бяха разотишли. Две жени разхождаха бебета в колички, но те се намираха доста далеч. Дай да обобщим, каза Беци Нил. Щяла си да се самоубиеш, но някакъв призрачен глас ти е нашепнал вместо това да се върнеш в къщата на Алвин Стрелке. Да, отвърна тес, където си намерих чантата. И изцапаното с кръв пате. А гащичките ти са били в къщата на малкия брат. Да, в къщата на малкия шофьор. Сега са в експедишена. Както и дамската ми чанта. Искаш ли да ги видиш? Не. А револверът? Той също е в колата. В него е останал един патрон. Тя любопитно се взря в Нил, като си мислеше. Момичето с очи от портрет на Пикасо, не те ли е страх от мен? Ти си единствената жива свидетелка, или поне единствената, за която се сещам. Тес, седнали сме в градския парк. Освен това, самопризнанията ти са записани на телефонния ми секретар. Тес примигна. Още една подробност, за която не беше помислила. Даже ако някак си успееш да ме убиеш, без онези две майки да забележат. Вече не се наемам да убивам когото иде, тук или където и да било. Радвам се да го науча защото дори да се погрижиш за мен и касетката от телефонния ми секретар, рано или късно някой ще издири таксиметровия шофьор, който събота сутринта те е взел от дискотеката. А щом от полицията се доберат до теб, ще те освидетелстват и ще те уличат заради синините. Да, те с докосна най-страшната синина. Така е. И сега какво? Първо, ще е разумно да не си показваш носа навън, преди хубавото ти лице отново да изглежда хубаво. Вече си измислих алиби за синините. Сподели с Беци историята, която беше съчинила за предпад си Маклейн. Доста находчиво. Госпожи Ценил, Беци, вярваш ли ми? О, да, разсеяно отвърна тя. А сега ме чуи. Слушаш ли, те скимна? Ние сме две жени, които са си устроили скромен пикник в парка, и в това няма нищо лошо. Но след днешния ден няма да се видим вече. Така ли е? Щом казваш, отговори Тес. Чувстваше мозъка си изтръпнал като челюста си след като заболекарят и инжектираше конска доза новокаин. Казвам, а ти трябва да скълъпиш друго обяснение, в случай, че ченгетата разговарят или с шофьора, който те е закарал в къщи, или Мануел, казваше се Мануел, таксиджията, който те е закарал в Стагър и събота сутринта. Едва ли някой ще те свърже с стрелке, освен ако полицията не открие личната ти карта, но убийствата ще станат голяма новина и не можем да разчитаме, че разследването няма да те засегне. Тя се наведе и чукна веднъж тесно лявата гърда. На те разчитам то никога да не засегне мен, защото не го заслужавам. Не, тя съвършено не го заслужаваше. Какво можеш да се чиниш за предченгетата, мила, убедителна история, в която аз не фигурирам? Напани се, все пак си писателка. Те смисли цяла минута, която беци си отпусна. Ще кажа, че след срещата с читателите, Рамона Норвил ме е посъветвала да мина по Еленовия път за по-пряко, което е истина. И че там съм видяла Стагър Ин. Няколко километра по-нататък съм се отбила да вечерям, после съм решила да се върна и да се почерпя, да послушам групата. Добре, те се казват. Знам как се казват, прекъсна я Тес. Може би действието на Новокайна отминаваше. Ще обясня, че съм се запознала с едни мъже, че съм си пинала доста и съм решила, че не бива да шофирам. Теп те няма в историята, тъй като не работиш вечер. Също така мога да кажа. Недей, това е достатъчно. Като загрееш, направо се развихреш. Само не украсява и много. Няма, обеща Тес. Освен това е възможно изобщо да не се стигне до там. Щом стигнат до стрелке и техните жертви, ще търсят много по-различен убиец от миньонче, което пише книжки. Беци и Нил се усмихна. Да, беда, не си никакво миньонче, което пише книжки, а зла кучка. Тогава видя стреснатото изражение на Тес. Какво? Какво пък има сега? Нали ще успеят да свържат жените в канала с двамата стрелке? Поне с Лестър. Той сложи ли си презерватив преди да те изнасили? Ами? Не. Когато се прибрах, още бях оплескана със семето му. Те с потрепери. Значи го е правил наголо и с другите. Доказателства ще има колкото искаш. Полицаите ще съберат две и две. Стига тези лоши момчета наистина да са унищожили личните ти документи. Би трябвало да ти се размине. Безсмислено е да се безпокоиш за нещо, което не зависи от теб, нали? Да, колкото до това. Нали не смяташ да се прибереш у вас и да си прережеш китките във ваната? Или да използваш последния патрон? Не! Те се замисли как сладко ухаеше нощният въздух, докато седеше в пикапа, захапала късата цев на изтисквача. Не, няма, тогава е време да тръгваш. Аз ще поседя още малко. Те се изправи и отново седна. Има нещо, което трябва да знам. При това положение ти ми ставаш съучастничка. Защо рискуваш толкова много заради жена, която почти не познаваш? Жена, която си видяла само веднъж. Ще ми повярваш ли, ако ти кажа, че баба ми обича книгите ти и много ще се разочарова, ако влезеш в затвора за тройно убийство? Ни най-малко. Известно време бе си мълча. Вдигна котийката си с доктор Браун и я остави. Много жени са жертви на изнасилване, нали така? Тоест, ти не си уникална в това отношение. Не, Тес не беше уникална в това отношение, но фактът, че го знае, не облегчаваше болката и унижението. Нито би и помогнал да преодолее нервността, докато чака резултатите от изследването за спин, което скоро щеше да си направи. Бет си се усмихна. В усмивката нямаше нищо любезно. Или хубаво, докато говорим, жени по цял свят са изнасилвани. В това число и момичета. Някои от тях, без съмнение си, имат любими плюшени играчки. Някои ги убиват, някои оцеляват. От оцелелите колко според теб се оплакват в полицията. Тес поклати глава. Аз също нямам представа, каза Бетси. Но зная какво пише в Държавния доклад за изследване на престъпността, защото проверих в Google. Според изнесените данни, 60% от изнасилванията въобще не стигат до полицията. Три от всеки пет. На мен това ми се струва занижено, но кой знае. Извън часовете по математика е трудно да докажеш отрицателна величина. Всъщност невъзможно. Кой те е изнасилил? попита Тес. Паструкът ми. Бях 12 годишна. Държеше нож пред лицето ми. Аз не помръдвах. Бях адски оплашена. Но когато той свърши, изпусна ножа. Вероятно не нарочно, ала кой знае, Беци дръпна долния клепач на лявото си око. Сложи ръка под него и стъкленото око се изтърколи в длантай. Болката бе просто неописуема. Сякаш настъпваше краят на света. Кървях. Обилно. Майка ми ме заведе на лекар. Подучи ме да кажа, че съм тичала по чорапи, и съм се подхлъзнала на пода в кухнята, защото тък му го била лъснала с восък. Била съм си избола окото в ръба на шкафа. Обясни ми, че лекарят щял да поиска да разговаряме насаме и че разчитала на мен. Зная, че те е насилил, каза тя. Но ако хората разберат, ще обвинят мен. Моля ти се, миличка, направи каквото ти казвам и нищо лошо няма да ти се случи отново, за това излагах лекаря. И онова повторили се още 3-4 пъти? А аз не помръдвах, защото ми беше останало само едно око. Слушай, приключихме ли или не? Тес понечи да я прегърне, но Беци се отдръпна, като дявол от светена вода. Помисли си, Тес. Недей, прошепна Беци. Но, зная, зная мучо Грасиес, солидарност, вечна дружба, дрън, дрън, дрън. Не обичам да ме прегръщат и точка по въпроса. Приключихме ли или не? Приключихме. Върви тогава. Изхвърли оръжието в реката, сега ти е на път. Изгорили са му да, и още как. Беци кимна. Аз пък ще изтрия съобщението ти от телефонния си секретар. Тес си тръгна. Погледна веднъж назад. Беци Нил седеше на пейката. Отново си беше сложила окото. 48. В експедишена на Тес си хрумна гениалната мисъл да изтрия от GPS-а последните няколко пътувания. Натисна копчето и екранът светна. Том се обади. Привет, Тес. Виждам, че поемаме на път. Тес изтри каквото искаше и изключи GPS-а. Нямаше да пътува, просто се прибираше в къщи. А пътя щеше да намери сама. Изгодна сделка, стритър нямаше да види табелата, ако не беше спрял, за да повърне. Напоследък повръщаше много, най-често без предупредителни симптоми. Понякога усещаше леко гадене или метален вкус в устата, но понякога изригваше просто изведнъж, като фонтан. Макар това да правеше шофирането рисковано, той шофираше много тези дни. Отчасти, защото до есента вече нямаше да може, отчасти, защото имаше да мисли за много неща. Винаги се беше справял най-добре с мисленето зад волана. Караше по удължението на Харис Авеню, широк булевард, който минаваше по край летището на Дери Каунти и обслужващите го фирми, предимно мотели и складове. През деня булевардът беше оживен заради летището, както и защото свързваше западната с източната част на Дери, но вечер по него почти нямаше движение. Стритър отби в лентата за велосипедисти от купчината на съседната седалка грабна турбичка за повръщане. Забили лице в нея и избликна. Вечерята му пак се появи пред него. По-точно би се появила, ако не беше затворил очи. Но той ги стискаше. Видиш ли веднъж съдържанието на стомаха си, вече не ти е интересно. Отначало не го болеше нищо. Доктор Хендерсън обаче го бе предупредил да очаква болка и от седмица тя беше факт. Все още не беше нетърпима, само остра, Стрелкаща се мълния от стомаха към гърлото, както при киселини. Настъпваше и отшумяваше, но положението щеше да се влуши. Лекарят му беше казал и това. Той вдигна глава, отвори жапката, извади тълче и завърза турбичката преди вонята да се е разнесла в колата. Погледна вдясно и видя, че там, сякаш по поръчка, има кошче за буклук с лика на симпатично клепухо псе и бодряшки надпис. Кученцето дари казва: Изхвърляйте буклука на определените за това места. Стритър слезе, приближи се до кошчето и се раздели с материала, изхвърлен от линеещото му тяло. Лятното слънце залязваше и обагреше в червено равния. В момента пуст, терен на летището. Сянката на Стритър, закачена за петите му, беше дълга и гротескно тънка. Сякаш беше изпреварила тялото с 4 месеца и беше проядена от рака, който скоро щеше да го довърши. Той се обърна към колата и видя табелата от другата страна на пътя. Отначало, може би защото очите му сълзяха, му се стори, че се рекламират удължения за коса. Примигна и видя, че всъщност надписът гласи Удължение на добра цена, а отдолу с подребни букви пишеше Изгодна сделка, удължение на добра цена. Изгодна сделка звучеше добре и почти смислено. От на булеварда пред телената ограда, отделяща го от летището, имаше площадка, посипана с чекъл. През оживените часове на деня на нея се разполагаха търговци, защото потенциалните клиенти можеха да се отбият от платното лесно, без някой да ги удари. Е, ако включиха мигач на време. Стритър беше прекарал целия си живот в градчето Дери в щата Мейн и беше виждал всяка пролет на площадката да разполагат сергиите си продавачи на марули през лятото, на варена царевица и малини и през цялата година. На омари. В края на всяка зима мястото се окупираше от един побъркан старец, известен като Снежния човек. Той продаваше всякакви изгубени от хората в снега буклуци и дрънкулки, които изравяше от топящите се преспи. Преди много години Стритър спазари от него симпатична парцалена кукла за дъщеря си Мей, която тогава беше на 2-3 годинки, но направи грешката да каже на Джанет, че я е взел от Снежния човек и тя го накара да я хвърли. Как ще извариш парцалена кукла? Как ще я дезинфектираш? Сопна се тя. Понякога се чудя, как може умен човек да е такъв глупак. Е, ракът не подбираше жертвите по ум. Умен или глупав, той скоро щеше да съблече екипа и да излезе от играта. На мястото, където снежният човек бе излагал стоката си преди време, сега някой бе опънал походна масичка. Зад нея седеше някакъв закръглен мъж. Голям жълт чедър, леко килнат на страни, го предпазваше от червеникавите лъчи на залязващото слънце. Стритър го загледа за минутка и понечи да се качи в колата. Закръгленият мъж не му обръщаше внимание. Беше вперил поглед в малък портативен телевизор. Но любопитството му надделя. Огледа булеварда. Видя, че няма никакво движение. Нормално в този час, когато хората са се прибрали от дома, вечерят и не съзнават късмета си да няма трак и пресече четирите празни платна. Дръгливата му сянка, предвестник на призрака на Стритър след смъртта му, се тътреше след него. Закръгленият мъж вдигна поглед. Здрасти, каза той и изключи телевизора, но Стрийтър вече бе успял да забележи, че гледа телевизионния таблоид Insight Edition. Как сме тази вечер? За вас не знам, но аз съм бил и по-добре, отвърна той. Не е ли малко късно да продавате? Тук след пиковия част почти никой не минава. Само товарни камиони за доставки. Това е задната страна на аерогарата. Пътниците влизат от Уичем Стрийт. Да, Ким на шишкото. Но за съжаление, общината не допуска улични търговци като мен на оживената улица пред летището. Поклати глава, огорчен от несправедливостта на този свят. Канех се в 7 да затварям и да си ходя, но имах чувството, че може да се появи клиент. Стритър погледна масата, не видя нищо за продан, освен, може би, портативния телевизор и се усмихна. Аз не съм перспективен клиент, господин Джордж Алвот. Закръгленият мъж се изправи и подаде пухкавата си ръка. Стритър се здрави с него. Дейв Стритър. Не мога да съм ви клиент, защото нямам представа какво продавате. Отначало си помислих, че на табелата ви пише удължение за коса. Искате ли удължение за коса? Попита търговецът, като му хвърли критичен поглед. Питам, защото косата ви е поорядяла. Скоро ще опада, промърмори Стритър. На химиотерапия съм, Божечко, съчувствам ви. Благодаря. То какъв ли смисъл има от химиотерапия? Отбеляза той и повдигна рамене. Удиви се колко лесно говореше за тези неща с непознат. А не беше казал дори и на децата си, макар че Джанет естествено знаеше. Шансът не е голям, така ли? каза Ялвот. В гласа му прозвуча съчувствие. Простичко, без драматизъм. И стрийтър усети в очите си сълзи. Беше плакал само два пъти пред Джанет, срамуваше се да циври пред нея. Но тук, пред непознатия, нямаше проблем. Все пак извади носната си кърпа и избърса сълзите си над летището кръжеше малък самолет. На фона на червеното слънце силуетът му приличаше на приближаващ кръст. Казват ми, че нямам шанс, така че химиотерапията е просто. И аз не знам. Автоматичен лекарски рефлекс. Да, точно. Стритър се засмя. Може да се опитате да я замените с повече обезболяващи лекарства. Или да сключите малка сделка с мен. Както вече споменах, не мога да съм ви клиент, преди да разбера какво продавате. Повечето хора биха го нарекли змийско масло. Обясни Алвод с усмивка, като потрепваше с пети зад масата. Стрийтър забеляза с известно удивление, че макар търговецът да беше доста позакръглен, сянката му беше изпосталяла и болнава като неговата. Мина му през ум, че вероятно всяка сянка изглежда мършева по зале слънце, особено през август, когато краят на деня беше дълъг и протяжен и някак неприятен традиционно китайско средство за лечение на болки в ставите. Фразата обаче най-често се използва за всеки продукт, рекламиран широко, но със съмнителни качества. Бележка на преводача. Не виждам никакви шишенца, отбеляза. Ялвот събра върховете на пръстите на двете си ръце, приведе се и изведнъж доби да лови вид. Аз продавам удължение. Обяви. Продавате удължение на удължението на Харис Авеню много уместно. Не бях се сещал за това, но предполагам, че сте прав. Макар, че понякога пурата е просто дим, а съвпадението е просто съвпадение. Всеки иска удължение, господин Стритър. Ако бяхте млада дама с мания за пазаруване, щях да ви предложа удължаване на срока за погасяване на потребителския кредит. Ако бяхте мъж с малък пенис, генетиката понякога е толкова жестока. Щях да ви предложа удължаване на члена. Стритър беше удивен и развеселен от тази арогантност. За първи път от поставянето на диагнозата, Тоест, за първи път от месец насам, той забрави за момент, че страда от агресивен и изключително бързо напредващ карцином. Шегувате се, о, аз съм шегубиец, но никога не се шегувам с работата си. Продал съм десетки удължения на пенис, дори известно време в Аризона бях известен с прозвището Ел Пене Напълно искрен съм с вас. За мое щастие, не държа да ми повярвате, нито го очаквам. Ниските мъже често си поръчват удължаване на ръста. Ако вие, господин Стритър, искахте повече коса, с радост щях да ви продам удължение на коса. А може ли човек да си ска носа, ако е огромен като на актьора Джимми Доранте, Ялвот се засмя и поклати глава. Сега вие се шегувате. Отговорът е – не може. Който иска намаление, трябва да отиде другаде. Аз съм специалист по удължения, един типично американски продукт. На нещастно влюбени съм продавал удължения за любов, викат им понякога «любовно биле». Продавал съм удължения за заеми на хора, затруднени материално, при тази економика, такива да ги ринеш с лопата. Продавал съм удължения във времето на хора, притиснати от даден срок. Веднъж дори продадох удължение на зрението на един кандидат, пилот, който знаеше, че ще го отхвърлят заради късогледство. Стритър се смееше и се забавляваше. Мислеше, че за него вече е невъзможно да се забавлява. Но животът беше пълен с изненади. Ялвот също се смееше, сякаш и разказваха прекрасен виц. А веднъж, каза той, веднъж продадох на един художник, много талантлив, удължение на реалността, защото го гонеше параноидна шизофрения. Излезе му доста скъпо. Мога ли да попитам колко? Даде ми една от своите картини, която сега краси дума ми. Чували сте го? Прочуто име е в италианския ренесанс. Учили сте за него, ако в колежа сте карали курс по история на изкуството. Стритър продължи да се усмихва, но за всеки случай се отдръпна крачка назад. Беше приел факта, че ще умре, но това не означаваше, че трябва да е точно днес. И то в ръцете на човек, който навярно е избягал от клиниката за опасно луди Джупитър Хил в Огъста. Как да го разбирам, че вие сте? Как да кажа? Безсмъртен? Определено много съм живял, отвърна Ялот, Което ни отвежда към въпроса, с какво мога да съм ви полезен. Вероятно, искате удължение на живота. Но не може да стане, предполагам, Подхвърли Стритър. Вече изчисляваше на ум разстоянието до колата и времето, за което щеше да го измине. Разбира се, че може, на определена цена. Стритър, който бе прекарал доста часове в игра на скрабъл, вече бе пренаредил в съзнанието си буквите от името на Ялвод. Пари или говорите за душата ми. Ялвот махна с ръка и придружи жеста с диволито завъртане на очи. Глупости, каква душа, дето се вика, вятър работа е това. Не не отговорът, както обикновено. Е пари. 15% от доходите ви през следващите 15 години. Да го наречем хонорар за търговски агент. С толкова ли ще удължите живота ми? Мисълта за още 15 години го изпълни с алчност и горестен копнеш. Изглеждаше му много време. Особено на фона на това, което му предстояше 6 месеца повръщане, все по-страшни болки, кома, смърт. Плюс некролог, който несъмнено щеше да включва израза след дълга и смела битка с рака, бала. Или я дая, да. Както казваха в Зайнфелд. Търговецът разпери ръце и повдигна рамене в театрален жест. Кой знае? Може да са 20? Не мога да ви кажа точно. Не съм математик или физик. Но ако очаквате безсмъртие, абсолютно забравете. Аз продавам само едно изгодно удължение. Нищо повече. Става при естритър. Този смахнат човек го беше ободрил. Щом откачения държеше да разговаря с нормален, той беше склонен да му угоди. Е, поне до някъде. Все така усмихнат, протегна ръка над масичката. 15% 15 години. Макар да ви предупреждавам, че 15% от заплатата на заместник управител на банка няма да ви сложи зад волана на Ролс Ройс. Може би на Гел, но това не е всичко, прекъсна го Ялвот. Да, естествено, въздъхна Стритър и отдръпна ръката си. Господин Ялвот, беше ми приятно да си поговоря с вас. Оправихте ми настроението за тази вечер, което ми се струваше невъзможно, Надявам се да намерите облегчение за душевните си проб. Млъкни, глупако, сряза го ялвот и въпреки, че още се усмихваше, в изражението му вече нямаше нищо приятно. Изглеждаше по-висок, поне с десетина сантиметра по-висок и не толкова закръглен. От светлината е, помисли си Стритър. На зале слънце светлината е измамна, а неприятният мирис, който изведнъж усети, вероятно беше просто дъх на изгорял авиационен керосин, Довян до площадката от случайен полах на вятъра. Всичко си имаше разумно обяснение, но все пак млъкна, както му бяха наредили. За какво е нужно удължение на един мъж или жена? Питал ли си се за това? Разбира се, че съм, отвърна малко грубо стритър. Работя в банка, господин Ялвод. Дари сейвингс. Клиентите постоянно ме молят за удължаване на срокове на кредити. Тогава ти е ясно, че хората търсят удължения, за да компенсират някакъв недостиг. Къс срок на кредит къс пенис, късогледство и така нататък. Да, скапан свят на недоимък. Точно. Но дори нещата, които липсват, имат някакво тегло. Отрицателно тегло, което е най-лошото. Теглото, вдигнато от теб, трябва да се пренесе на друго място. Това е проста физика. Физика на свръхестественото, може да се каже. Стритър удивено се взираше в него. Моментното му впечатление, че е станал по-висок и че усмивката му разкрива твърде много зъби, се беше изпарило. Това беше просто нисък, възпълничък човек, най-вероятно с зелена амбулаторна карта в портфейла. Ако не от Джупитър Хил, то от психиатрията Акейдия в Бангор. Ако изобщо имаше портфейл, определено обитаваше в свой реален свят със собствена география, което го правеше безкрайно интересен обект за наблюдение. Може ли да говоря направо, Стрийтър? Моля, трябва да прехвърлиш теглото. Казано по-ясно, за да се вдигне този черен товар от теб, трябва да направиш мръсно на други го. Разбирам и наистина разбра. Посланието на Ялвод беше ясно. То бе класическо послание. Но не става да го хвърлиш върху когото и да е. Пробвали сме с анонимни саможертви. Не вършат работа изобщо. Трябва да е върху някого, когато мразиш. Мразиш ли някого, приятел? Не си пада много по-кимчен, Ир, отвърна той. И мисля, че затворът е прекалено меко наказание за гадните копелета, които гръмнаха американския боен кораб Коул. Но те едва ли някога ще. Дръж се сериозно. Или си върви, прекъсна го ялвот и като че ли отново стана по-висок. Стритър се зачуди дали това не е някакъв особен страничен ефект от лекарствата, причиняващ зрителна измама. Ако имате предвид личния ми живот, не мразя никого. Има хора, които не харесвам. Съседката ми госпожа Денбрау изнася кофите си за буклук без капаците и ако духа вятър, отпадъците й се озовават на моята мора. Ако ми позволиш да цитирам Дино Мартино с една поправка. Друже, всеки мрази някого в някакъв момент. Прякор на Дин Пол Мартин, 1951-1987, син на известния певец от Дин Мартин. На 13 години основава поп-групата Дино, Деси и Били, Чието парчета през 62 пъти са попадали в класацията топ 30. По-късно Дин младши жена успехи като професионален тенисист и актьор. На 16 години получава свидетелство за пилот и през 1981 постъпва в калифорнийската въздушна охрана. Загива през 1987, когато изтребителят му се разбива. Бележка на преводача Уил Роджерс казва: Уилям Уил Роджерс. 1879-1935. Американски колбой и комедиант, прочут с духовитите си реплики. Бележка на преводача. Заражи го тоя е мошеник, дето въртеше ласо и си нахлупваше шапката като мълчуган, който си играе на кълбой. Виж, ако не мразиш никого, не можем да сключим сделка. Стритър се замисли. Заби поглед в обувките си и от гърлото му излезе глас, който сякаш никога не беше чувал мисля, че мразя е Том Гудхю. Кой е този Том? Стритър въздъхна. Най-добрият ми приятел от гимназията. След кратка тишина и алвот избухна в грамогласен смях. Заобиколи масичката, потупа Стритър по гърба, с ръка, която създаваше усещане, че е студена и с дълги, тънки пръсти, а не с къси и дебели, и се върна пак до сгаваемия стол. Стовари се на него, като продължаваше да вие и пръсти. Лицето му се беше зачервило и по него се стичаха сълзи, които също изглеждаха червени кърваво-червени, на залязващото слънце. Най-добрият от гимназията, ох, това е просто, превиваше се от смях. Мучеше, избухваше в спастичен вой, коремът му се тресеше, брадичката му, странно остра за топчестото му лице, ту клюмаше надолу, ту се забиваше в невинното, но смрачаващо се лятно небе. Накрая той се овладя. Стритър понечи да му предложи носната си кърпа, но реши, че не иска тя да се докосва до кожата на този продавач на удължение. Бива си те, Готин, заяви Шишкото. Ще се спогодим с теб. Да, чудесно. Стритър отстъпи още една крачка назад. Вече вкусвам удоволствието от допълнителните си 15 години. Но съм паркирал в велосипедната лента и може да ме глобят. Няма и грижа, ухили се Явот. Сигурно си забелязал, че откакто с теб се пазарим, не е минала нито една цивилна кола, камо ли патрулка на полицейското управление в Дери. Трафикът никога не ми пречи, когато преговарям по сериозна сделка с сериозен купувач. Вземам мерки за това. Стритър смутено се огледа. Беше вярно. Чуваше шума от движението по Уичем Стрит, отправено към хълма, наричан Горната миля, но наоколо беше абсолютно пусто. Разбира се, напомни си. Трафикът тук винаги е слаб след края на работния ден, но съвсем да липсва, да няма ни една кола. Можеше да се очаква в полунощ, но не и в 7 и половина вечерта. Разкажи ми, защо мразиш най-добрия си приятел? Подкани го Явот. Стритър отново си напомни, че този човек е луд. Не биваше да вярва на нищо, което му пробутва. От тази мисъл му полекна. Том изглеждаше по-добре от мен, когато бяхме деца, а сега изглежда несравнимо по-добре. Беше гимназиалната звезда в три различни спортни дисциплини. А единственото, който аз играя, що годе прилично, е миниатюрен голф. Но при този спорт не аплодират мажоретки, отбеляза Ялвот. Стрийтър кисело се усмихна и разпалено заобяснява. Том е доста умен, обаче мързалуваше през всичките години в гимназията. Нямаше никакви амбиции за колеж. Но когато оценките му се влушаваха до там, че рискуваше да му откажат, прием дори като спортист, изпадаше в паника. И към кого се обръщаше за помощ? Към теб, извика Ялвот. Отговорният приятел помагаше му с уроците, нали? Може би дори си му написал няколко теми а като нарочно си допускал грешки в правописа, за да минат пред учителите като работа на том, нали така, признавам виноват, през последната година, годината през която Том получи наградата на щата Мейн за изявен спортист, аз бях и Дейв Стритър, и Том Гудхю. Гадно. А знаеш ли кое беше най-гадното от всичко? Имах си гадже. Едно хубаво момиче на име Норма Уитън. Стъмно кафява коса и очи, безупречна кожа, високи скули гърди, които не спират да подскачат. Абсолютно. Но ако оставим на страна сексапила, не че ти някога си го оставял на страна. Аз наистина обичах това момиче. Обаче знаеш ли какво направи Том? Свити гаджето, възмутено извика Ялот. Позна, двамата дойдоха при мен и си признаха всичко. Благородно, станало неочаквано. Какво да правиш, любов? Любов. Да, естествено привличане. По-силно е от нас и приказки от сорта. И после този томина до корема, а, точно така. Стритър пак се загледа в обувките си. Спомни си една поличка, с която Норма ходеше във втори или трети курс. Беше толкова къса, че отдолу можеше да зърне гащичките й. От тогава бяха минали почти 30 години, но той все още извикваше в памета си картината, докато правеше любов с Джанет. С Норма не бяха правили любов, поне не в истинския смисъл. Тя се дърпаше. А веднага смъкна гащите за Том Гудхю вероятно още що ми е поискал. И я заряза с надутия корем. Не въздъх на стритър. Ожени се за нея. И после се разведе. Навярно, след като и тегли хубав бой. Не, по-лошо. Женени са и до днес. Имат три деца. Като ги срещнеш на разходка в парка Баси, обикновено се държат за ръце. Направо върхът. По-гадно не може да бъде. Освен ако. Ялвод го изгледа изпод гъстите си вежди. Освен ако самият ти не зъзнеш в айсберга на брак без любов. Съвсем не, отвърна Стритър, изненадан от предположението. Много обичам Джанет и тя също ме обича. Невероятна е. Подкрепяме и плътно е до мен, откакто този рак се появи. Ако съществува такова нещо като хармония в този свят, то ние с Том се оказахме с подходящите партньорки. Абсолютно. Но, но, Ялвод нетърпеливо го изгледа. Очевидно разговорът му доставяше голямо удоволствие. Стритър осъзна, че ноктите потъват в дланите му, но не ги отпусна, а още повече ги стисна. Заби ги в плата, докато потече кръв. Но копелето ми е открадна. Това го беше тровило с години и като го изкрещя сега, се почувства облегчен. Да, така е, а искаме ли нещо? Ние никога не представяме да го желаем, независимо дали е добро за нас или не е. Съгласен ли си? Стритър не отговори. Дишаше тежко като човек, който току-що е пробягал 50 метра на спринт или е участвал в уличен побой по-доскоро бледите му страни бяха избили цветни петна. Това ли е всичко? Гласът на Ялвот беше благ като на енорийски свещеник. Не, изплачи си болката. Спука и този цири. Той е милионер? Невероятно, но е факт. В края на 80-те, скоро след наводнението, което едва не унищожи града ни, Том основа фирма за буклук. Нарече я смето събиране и рециклиране. Дари, по-добре звучи, нали разбираш? По-малко дрънка на бацили. Дойде в банката за заем и макар че бизнес планът му изглеждаше несигурен на всички, аз успях да го пробутам. Знаеш ли защо го направих? Явот. Разбира се, защото той ти е приятел. Не позна. Опитай пак. Защото смяташе, че ще фалира. Точно така. Той изрази всичките си спестявания за четири буклукчийски камиона и ипотекира къщата си, за да купи парче земя до разклонението за Нюпорт за сметище, като онези, дето ги купуват гангстерите в Нью-Джерси, за да изхвърлят труповете и да си перат мръсните пари от дрога и от проституция. Помислих си, че върши лудост и с готовност му подготвих договор за кредит. Той все още ми е благодарен и ме обича като брат. Непрекъснато разказва как съм се застъпил в банката за него и съм рискувал работното си място. Дейв ми даде рамо също като в гимназията, разправя. Знаеш ли как хлапетата в града наричат сметището му сега? Кажи ми, планината Трашмор. Огромно е, не бих се изненадал, ако е радиоактивно. Покрито е с чимове, но навсякъде има табели «Не влизай» и под зелената трева вероятно щъкат плъхове като в подземния Манхатън. Сигурно и те са радиоактивни. От Траш, Боклуки, планината Рашмор, национален паметник на САЩ с ликовете на четирима президенти. Бележка на преводача. Той спря, съзнавайки, че говори роти, но му беше все едно. Ялвод беше луд, но изненада. Стритър също се оказа луд, поне по темата за своя стар приятел. Освен това, инкарцинома варитас, помисли си. Добре, да обобщим. Ялвот започна да отмята на пръсти. Те сега въобще не бяха дълги, а къси, пухкави и безобидни като самия него. Том Гудху изглеждал по-добре от теб, когато сте били момчета. Притежавал е атлетични умения, за които ти си можел само да мечтаеш. Девойката, която е стискала гладките си бели бедра на задната седалка в твоята кола, ги е разтворила за Том. Той се е оженил за нея. Двамата все още се обичат. Децата им, предполагам, са добре. Здрави и красиви, изграчи стритър. Дъщеря им скоро ще се омъжва, по-големият им син учи в колеж, а малкият е гимназист. Капитан на гимназиалния отбор. Крушата не пада по-далеч от шибаното дърво. Да, а черешката на шоколадовата мелба е, че Том е богат докато ти се тътриш през живота, с заплата от около 60 000 годишно. Получих премия, задето му редих кредита, измърмори Стритър, защото съм имал визия. Докато ти всъщност искаш повишение. Откъде знаеш? Знам ги тези работи. Сега съм бизнесмен, но едно време бях скромен служител на заплата. Уволниха ме преди сам да се разкарам. Всъщност ми направиха най-голямата услуга. Нещо друго. Хайде, кажи да ти олекне. Налива се с английско пиво Old Spotted Hen, извика стрийтър. Никой в Дери не пие тази претенциозна пикня. Само той. Само Том Гудхю, кралят на Буклука. Има ли спортна кола? Попита тихо и Алвот с глас, сякаш подплатен с коприна. Не. Ако имаше, щяхме поне да се шегуваме с Джанет за спортните коли и паузата при мъжете. Кара шиба на Ренч Роувър. Предполагам, че има още нещо. Ако е така, кажи го, освободи се и от него. Той няма рак. Гласът на Стритър прозвуча почти като шепот на 51 години е като мен, а е здрав, като шибан кон. Ти също. Какво? Здрав си. И понеже поне временно излекувах рака ти, може ли да те наричам Дейв? Ти си много луд човек, каза Стритър не без възхищение, също заговаряйки на ти. Не, не съм. Абсолютно съм нормален. Забележи, че казах временно. Все още сделката ни е в предварителния стадий. Пробвай и пипни, а след това купи. Той ще трае поне седмица, може би десетина дни. Приканвам те настойчиво да посетиш лекаря си. Мисля, че той ще отбележи удивително подобрение в състоянието ти. Но то няма да е за дълго. Освен ако Ялвот се приведе, като се усмихваше свойски. Зъбите му отново изглеждаха прекалено много и прекалено големи за безобидната му уста. От време на време се навъртам тук, добави. Обикновено по това време на деня. Точно преди залез слънце. Да, повечето хора не ме забелязват. Погледът ти минава през мен, сякаш не съществувам, но ти ще се оглеждаш зорко. Нали? Ако съм по-добре, непременно. И ще ми донесеш нещо. Усмихна се още по-широко и стритър беше удивен от ужасна гледка. Зъбите му не само бяха повече на брой и по-големи, бяха заострени. Когато се прибра, Джанет сгъваше дрехи в паралното помещение. Ето те, възкликна. Бях започнала да се тревожа. Добре ли се разходи с колата? Да, отвърна стритър. Огледа кухнята. Изглеждаше различна. Сякаш беше кухня в някой сън. Той светна лампата. Така беше по-добре. Ялвот беше този сън. Ялвот с неговите обещания. Просто един умопобъркан, пуснат за деня от психиатрия Акейдия. Джанет отиде при него и го целуна по бузата. Беше много красива с си от топлината на сушилнята лице. Беше навършила 50, но изглеждаше много по-млада. Стритър си помисли, че след смъртта му животът ти сигурно ще е по-хубав. Може би на Мей и Джастин им беше писано да имат втори баща. Добре изглеждаш, отбеляза тя. Цветът на лицето ти се е върнал. Наистина ли? Да. Джанет го дари с окоръжителна усмивка, под която се долавяше следа от безпокойство. Ела да си говорим, докато сгъвам останалите дрехи. Толкова е скучно. Стритър я последва в паралното помещение и застана на вратата. Знаеше, че няма смисъл да й предлага помощта си. Според нея той сгъваше неправилно дори кърпи зачини. Джастин се обади, подхвърли тя. Във Венеция са с Каро. В младежко общежитие. Шофьорът на таксито говорил много добър английски. Прекарват си идеално. Браво! Беше прав, че запази диагнозата в тайна. Беше прав, а аз не бях. За първи път в нашия брак. Тя сбърчи нос в гримаса. Джас очакваше това пътуване с такава радост. Но като се върне ще трябва да му кажеш. Мей също ще се прибере от Сир Спорт за сватбата на Грейси, най-добре тогава да им съобщим. Грейси беше Грейси Гудхю, най-голямото дете на Том и Норма. Карл Гудхю, който в момента пътешестваше с Джустин, беше средното от трите им деца. Ще видим про Мармори Стрита. Носеше си турбичка за повръщане в задния джоб, но отгадането нямаше и помен. Напротив, чувстваше желание да похапне. За първи път от сума време. Нищо не се е случило, знаеш го, нали? Просто малка психосоматична елевация. Ще изчезне. Като косата ми, изрече той. Какво, миличек? Нищо. А, като споменах за Грейси, Норма се обади. Напомни ми, че е техен ред да ни поканят в четвъртък на вечеря. Казах, че ще те попитам, но че си зед в банката, работиш всеки ден до късно заради лавината от лоши ипотеки. Реших, че едва ли ще искаш да ги видиш. Гласът ти беше нормален и спокоен, както винаги, но изведнъж от очите й се затъркаляха едри сълзи, като на рисунка в детска книжка. Любовта позамира след години брак, обаче сега неговата се възпламени, като в онези ранни времена, когато двамата живееха в неугледен апартамент на Косут Стрит и понякога се любеха на Килима в Хола. Приближи се до Джанет, взе недозгънатата риза от ръцете й и я прегърна. Тя също го прегърна, страстно. Толкова е трудно и несправедливо, промълви. Но ние ще се справим. Не знам как, но ще се справим. Точно така. И за това като начало ще вечеряме в четвъртък с Том и Норма, както правим винаги. Тя се отдръпна и впери в него влажните си очи. Ще им кажеш ли? И да разваля вечерта. Не. Ще можеш ли да хапнеш нещо? Без да. Джанет стисна устни, сложи два пръста върху тях, на дубузи и събра очи в комична пантомима на повръщане, която го развесели. Не знам за четвъртък, но сега с удоволствие би хапнал нещо. Какво ще кажеш да си направя един хамбургер? или да отскоча до Макдоналдс, ще ти донеса шоколадов шейк. Боже мой, тя избърса очи. Това е чудо. Не бих го нарекал точно чудо, каза доктор Хендерсън в сряда след обед, след като прегледа резултатите от ядрено-магнитния резонанс. Но, беше два дни, след като Стритър бе обсъждал въпроси за живота и смъртта под жълтия чедър на господин Ялвуд и ден преди редовната вечеря на семейство Стритър с семейство Гудхю, на които тази седмица се падаше да бъдат домакини в просторната си резиденция, наричана понякога от стритър къщата, която буклукът построи. Разговорът не се провеждаше в кабинета на лекаря, а в малка стайчка за консултации в градската болница Дери Холм Хендърсън се бе опитал да разобеди стрийтър за ядрено магнитния резонанс с аргумента, че осигуровката не го покрива, а резултатът със сигурност ще е разочароващ. Но той бе настоял. Но! Но какво роди? Туморите са се свили, дробовете ти изглеждат чисти. Никога не съм виждал подобен резултат. Двамата колеги, на които показах снимките ти, също. А най-важното е, но да си остане между нас, че и техникът на ядрено-магнитния томограф не е виждал никога такова нещо. А аз най-много вярвам на техниците. Според тях компютърът в апаратурата е дал грешка. Но аз се чувствам добре, заяви Стритър. Точно за това настоях да се изследвам. И това ли е грешка? Повръщал ли си? Два-три пъти. Но според мен е от химиотерапията. Между другото, я спирам. Роди Хендерсън се намръщи. Това е много неразумно. Неразумното е, че въобще я започнах, приятелю. Ти на практика ми каза, извинявай, Дейв, шансовете да умреш преди следващия свети Валентин са около 90%, ама ще направя ад времето, което ти остава, като те натъпче с отрова. Ще се чувстваш гадно, но може би не повече, отколкото ако те инжектирам с помия от сметището на Том Гудхил. И аз като последния глупак приех. Хендерсън беше видимо засегнат. Химиотерапията е последната надежда за. Разправяй ги на дядовия ми, добродушно се усмихна стрийтър. Пое дълбоко въздух и го усети да изпълва белите му дробове. Усещането беше прекрасно. Когато ракът е агресивен, химиотерапията не се прави за пациента. Тя е само допълнително страдание, допълнителен налог, който болният заплаща, та след като умре. Лекарите и роднините му да се прегръщат до ковчега и да казват: Направихме всичко възможно. Не си прав. Знаеш, че тази болест понякога се връща, нали? Кажи го на туморите. На тези, дето са изчезнали от мен. Хендерсън погледна снимките на дълбокия по стрийтър, които се сменяха на всеки 20 секунди на монитора в стаята за консултации, и въздъхна. Резултатите бяха добри. Дори и стрийтър виждаше това но лекарят изобщо не изглеждаше доволен. Спокойно, роди. Заговори му благо, както някога говореше на Мей или на Джастин, когато бяха загубили или счупили някоя любима играчка. Както стават гадости, така и стават чудеса. Чел съм за такива в Reader's Digest. Откакто практикувам, не съм виждал чудо да се случва в ядрено магнитната тръба. Хендерсон взе един молив и почука с него по медицинското досие на Стритър, което доста беше набъбнало през последните три месеца. За всяко нещо има първи път. Четвъртък вечер в Дери. Летен здрач. Залязващото слънце озаряваше с червените си призрачни лъчи трите акра земя, които Том Гудхю имаше на халството да нарича Стария заден двор. Стритър седеше на градински стол във вътрешния двор и слушаше тракането на чинии и смеха на Джанет и Норма, които зареждаха миялнята машина. Двор, какъв ти двор? Това е представата за рай на всеки вманиячен по тиви Имаше дори фонтан с мраморно дете по средата. Тък му това херовимче с голо дупе. Да, естествено, то пишка, дразнаше стритър най-много. Беше сигурен, че е било идея на норма. Тя беше изкарала курс по либерални изкуства и имаше напълно неоснователни претенции за класическо образование. Е, е добре, но да гледаш херовимче в умиращия леещ блясък на прекрасна лятна вечер и да знаеш, че е плод на монопола на тон върху буклука академична дисциплина, която дава общи познания по литература, история, философия, математика и наука. Според мнозина на изучаването е губене на време и пари. Бележка на преводача. Штом Стритър се сети за този дявол или ялот, ако повече ви харесва, помисли си. Се появи самият буклукчийски крал, захванал между пръстите на лявата ръка две изпотени бутилки от Спотит Хен. Слаб и строен, с синята си спортна риза и избелели джинси, с изваяното си лице, осветено от отблясъците на залязващото слънце, Том Гудхю изглеждаше като модел от реклама за бира в някое списание. Стритър даже си представи текста. Живей пълноценно, посегни към спотит Хен, пиво драгоценно, реших, че сигурно ще искаш да ударим още по една. Хубавата ти жена обеща да шофира. Благодаря. Стритър взе едната бутилка, вдигна я и отпи. Претенциозна или не, бирата си я биваше. Гудхю седна, в този момент от къщата излезе Джейкъб, футболистът, понесъл чиния с сирене и солени бисквити. Беше широкоплещест и красив, също като Том, когато беше гимназист. Мажоретките, вероятно, му се лепят като мухи на мед, помисли си Стритър. Хубавецът му с хубавец, сигурно ги разгонва с пръчка. Майка ви праща мезе за бирата, каза Джейкъб. Благодаря, Джейк. Излизаш ли? Само за малко. Ще похвърлям фризби с приятели на поляната, докато се стъмни, а после ще уча. Не прекосявайте пътя. Отровният брашлян е навсякъде. Да, аз знам. Дени получи ужасен обрив, когато бяхме в прогимназията. Беше толкова зле, че майка му се изплаши да не би той да има рак на кожата. Ужас! Промърмори Стритър. Карай внимателно, сине. Без фукливи изпълнения. Бъди спокоен. Момчето го прегърна и без никакво смущение го целуна по бузата, което потисна Стритър. Том не само беше в цветущо здраве, имаше прелесна жена и фонтан с нелеп пикаещ хировим, имаше и 18 годишен син, който не се стесняваше да целуне баща си за довиждане, преди да хукне стейфата. Добро момче е, рече Гудхю Собич, докато гледаше как Джейкъб изкачва стъпалата към къщата и изчезва зад вратата. Учи здраво и изкарва добри оценки, за разлика от своя старец. Но за мой късмет имах теб. За късмет на двама ни добави Стритър, усмихна се, сложи парче сирене върху една бисквитка и я лапна. Радвам се, като те гледам, че се храниш, братле, каза Гудхю. С норма бяхме започнали да се тревожим, да не би да си болен. Здрав съм като кон. Той отпи от вкусната и без съмнение скъпа бира. Взех обаче да оплешивявам тук отпред. Джанет казва, че така изглеждам по-слаб. Ето нещо, за което жените няма нужда да се притеснява. Гудхю прокара пръсти през косата си, която беше буйна и гъста, както когато бяха 18 годишни. Нямаше един бял косъм. На моменти Джанет Стрийтър можеше да мине за 40 годишна. Обаче на светлината на залязващото слънце, кралят на буклука изглеждаше на 35. Не пушеше, не прекаляваше с алкохола и ходеше на фитнес в един скапарски клуб, който работеше с банката на Стрийтър. Но самият Стрийтър не можеше да си го позволи. Карл Гудхю, по-големият син на Том, в момента обикаляше Европа с Джастин Стрийтър, като беше поел всички разноски. Тоест, пътуваха с парите на краля на Буклука. О, ти човеко, който имаш всичко, твоето име е Гудхю, помисли Стритър и се усмихна на стария си приятел. Старият му приятел също се усмихна и допря гърлото на бирената си бутилка до неговата. Хубав е животът, а? Много хубав. Дълги дни и блажени нощи. Гудхю повдигна вежди. Това пък откъде ти скимна? Хрумна ми изнавиделица. Какво не е ли вярно? Ако е на теб дължа много от блажените си нощи. Отбеляза Гудхю. Понякога дори си мисля, че дължа живота си на теб, братле. Вдигна тост към смахнатата си градина. Поне най-хубавата част? Не, ти сам постигна всичко. Гудхю понижи глас, сякаш да сподели някаква поварителна информация. Искаш ли да знаеш истината? Постигнах го благодарение на жена си. В Библията пише, кой може да намери добродетелна жена, защото тя е много по-ценна от скъпоценни камъни или нещо в този дух. А ти ме запозна с нея. Не знам дали си спомнеш. Стритър почувства внезапно и почти непреодолимо желание да щупи бирената бутилка в теракотения пот и да натика на щърбеното й и все още пенещо се гърло в очите на стария си приятел. Вместо това се усмихна, отпи от бирата и стана. Отивам на едното място. Човек не си купува бира, а само я взема за временно ползване, каза Гудхю и гръмко се засмя. Сякаш самият той го беше съчинил в момента. Абсолютно вярно. Ей, сега се връщам. Наистина изглеждаш по-добре, извика Гудхю зад гърба му. Благодаря, отвърна Стритър. И добави. Стари приятелю!» Затвори вратата на туалетната, завъртя ключа, светна лампата и за първи път в живота си отвори шкафчето над мивката в чужда къща. Първото, върху което попадна погледът му, го развесели страхотно. Отсветяващ шампуан само за мъже. Имаше и няколко шишенца с лекарства. Помисли си. Хора, които си оставят лекарствата в туалетна, използвана от гости, Сами си търсят белята, не че имаше нещо сензационно. Норма вземаше лекарства за астма. Том вземаше атенолол за високо кръвно и се мажеше с някакъв мехлем. Шишенцето с атенолол беше наполовина пълно. Стритър взе една таблетка, пъхна я в малкото джобче на джинсите си и пусна водата. След това излезе от туалетната, чувствайки се като нарушител, промъкнал се през границата на непозната страна. Следващата вечер беше облачно, но Джорджи Алвот пак седеше под жълтия си чедър и гледаше телевизионния таблоид Inside Edition на портативния си телевизор. Водещата тема беше за Уитни Хюстън, която била свалила подозрително много килограми веднага след като подписала много изгоден договор с звукозаписна компания. И отпрати клюката с пренебрежително помахване с дебелите си пръсти и се обърна към стриитър с усмивка. Как се чувстваш напоследък? Дейв, по-добре. Така ли? Да. Повръщал ли си? Днес не съм. Храниш ли се? Дори преяждам. Обзалагам се, че си се изследвал. Откъде знаеш? Не бих очаквал друго от успял банков чиновник като теб. Носиш ли ми нещо? За момент стритър си помисли да си тръгне. Наистина си го помисли. После бръкна в джоба на лекото яке, което бе облякал. Вечерта беше хладна за август, а той още не беше укрепнал. И извади сгъната на квадрат хартиена кърпичка. Поколеба се. После я подаде през масата на явод, който я разгъна и отбеляза. Атенолол, бива! Сложи хапчето в устата си и преглътна. Стритър зяпна, после бавно затвори устата си. Не се шокирай толкова, де, ухили се онзи. Ако твоята професия бе стресираща като моята, и ти щеше да имаш проблеми с кръвното. А какви киселини ме мъчат, да не ти разправям. И сега какво? Попита Стритър. Макар да беше сяке, изведнъж му стана студено. Сега ли, Търговецът го погледна с изненада. Сега започва и да се наслаждаваш на 15 години крепко здраве. А може да са 20, че даже 25. Кой знае? А щастие! ялвод го удостои с дяволития си поглед. Щеше да е забавно, ако не беше студенината, която се прокрадваше в очите му. И старостта. В този миг Стритър беше убеден, че Джордж Ялвод върти своята търговия от много дълго време, независимо от стреса и киселините. Щастието зависи от теб, Дейв. И разбира се, от семейството ти. Джанет, Мей и Джастин. Беше ли казал имената им на Ялвот? Не можеше да си спомни. Може би най-вече от децата. Някой някога бе казал, че правим децата си заложници на своята съдба, но всъщност децата вземат родителите за заложници, така си мисля аз. Някой от тях може да претърпи фатален инцидент или да усъкате на пусто шосе, или да се превърне в жив труп поради страшна болест. Да не намекваш, че не, не, не. Това не е някаква банална морализаторска история. Аз съм бизнесмен, а не герой от Дяволът и Даниел Уебстър. Разказ от Стивън Бенет, в който авторът се връща към темата от Фауст на Гьоте. Същата тема е в основата и на разказа от Лошингтон Ирвинг Дяволът и Том Уокър. В версията на Бенет се разказва за фермер от Нюхемпшир, който, преследван от неудачи, Продава душата си на дявола и е защитаван от Даниел Уебстър. Под дяволът ти и Даниел Уебстър са заснети филмите Всичко, което може да се купи с пари. 1941 и Прекият път към щастието. 2001. Бележка на преводача. Казвам само, че щастието ти е в твоите ръце и в ръцете на най-близките ти хора. Ако си мислиш, че след около две десетилетия ще се появя, за да прибера душата ти и да я зачисля в плесенясалия си Тевтер, грешиш човешките души станаха мизерна и елементарна стока. Говори по мисли си Стритър. Както би говорила лисицата, след като многократните изкокове са и доказали, че гроздето наистина, ама наистина не може да се достигне, но не възнамеряваше да изрече това на глас. Сделката бе сключена и сега единственото му желание беше да се изпари по-бързо. И все пак се бавеше и отлагаше въпроса, от който се боеше. Но знаеше, че трябва да зададе, защото съзнаваше, че не става дума за подарък, като опитен банков, чиновник беше виждал много шефтарски сделки. Познаваше зловонния им полах, неприятен мирис като на горящ керосин. Казано по-ясно, за да се вдигне този черен товар от теб, трябва да направиш мръсно на други го. Но да откраднеш една таблетка за високо кръвно, не означава да направиш мръсно. Нали така? Междувременно Ялвод затвори големия си чедър. Едва тогава Стрийтър забеляза един удивителен и обесърчаващ факт. Чедърът въобще не беше жълт беше сив като небето. Лятото си отиваше. Повечето от клиентите ми са напълно удовлетворени и щастливи. Това ли искаш да чуеш? И да, и не. Усещам, че имаш по-конкретен въпрос. Добави закръгленият мъж. Ако искаш отговор, престани да усукваш, а ме питай. Ще вали и искам да се скрия някъде. Само бронхит ми липсва на моята възраст. Къде ти е колата? О, това ли бил въпросът ти? Ялвот го гледаше с насмешка. Лицето му беше изпито, пухкавината бе изчезнала. Очите му бяха станали като на азиатец и бялото в тях преминаваше в неприятно черно, черно като, да, наистина, черно като раков тумор. Изглеждаше като най-незабавния клон на света, чийто грим се изтрил наполовина. Зъбите ти глуповато промърмори Стритър. С шипове са. Задай въпроса, Стритър. Том Гудхюли ще се разболе от рак. Онзи зяпна. После се разхили. Звукът беше хъхрещ, зловещ и отблъскващ, като замиращ стон на калиопа. Не, Дейв, отвърна. Том Гудхю няма да се разболее от рак. Не той. А какво тогава? Какво? Презрението, с което Ялвод го изгледа, накара Стритър да се олюле, сякаш изведнъж костите му бяха станали на дубки, проядени от безболезнена, но ужасно корозивна киселина. Какво ти пука? Нали каза, че го мразиш? Но, наблюдавай, чакай, наслаждавай се и вземи това. Подаде му визитка. На нея пишеше светски детски фонд – посочен беше адрес на банка на Каймановите острови. Даначен рай, обясни и се ухили. Там ще изпращаш моите 15%. Ако ме прецакаш, ще разбера. И тогава лошо ти се пише малкия. Ами ако жена ми узнае и започне да задава въпроси. Жена ти си има своя чекова книжка. Освен това, тя никога не те проверява. Има ти доверие. Прав ли съм? Ами, забеляза без изненада, че дъждовните капки, които падаха върху ръцете на Ялвот, започваха да пушат и да цвърчат. Прав си, прав съм я. Е, споразумяхме се. А сега потегляй, прибари се при жена си. Сигурен съм, че ще те посрещне с отворени обятия. Заведи я в спалнята. Вкарай в нея пениса, си насмъртен и си представи, че е жената на най-добрия ти приятел. Не я заслужаваш, но си късметлия. Ами ако реша да се откажа, прошепна Стритър. Ял отгодари следа на усмивка, която оголи издадените му канибалски зъби. Няма начин, отсече. Това се случи през август 2001, месец преди да паднат кулите близнаци. През декември, в същия ден, в който Инона Райдър беше арестувана за кражба в магазин, доктор Родерик Хендерсон обяви Дейв Стритър за излекувал се от рак и за едно от чудесата на съвременния свят. Нямам обяснение, каза. Стритър имаше, но си замълча. Разговорът им се състоя в кабинета на доктор Хендерсон. Междувременно в болницата Дерихолм, в стаята за консултации, където Стритър бе видял първите рентгенови снимки на излекуваното си, като по чудо тяло, на същия стол, на който бе седял. Сега седеше Норма Гудхил и гледаше своите резултати от ядрено-магнитния резонанс. Вцепенено слушаше това, което лекарят ти обясняваше с възможно най-благия си тон, че бучката в лявата и гърда наистина е рак, който се е разпространил в лимфните и възли. Положението е лошо, но не и безнадежно. Хендерсън се пресегна през масата и хвана студената ръка на Норма. Налага се веднага да започнем химиотерапия, добави и окоръжаващо и се усмихна. През юни следващата година Стритър най-сетне получи повишение. Мей Стритър бе приета в факултета по журналистика в Колумбийски университет. За да го отпразнуват, Стритър и жена му заминаха за Хавайте на дълго отлагана почивка. Любиха се много пъти. През последния им ден на остров Мой се обади Том Гудхю. Връзката беше лоша, пък и той едва говореше. Но все пак стана ясно. Норма беше починала. Ние ще сме винаги до теб, обеща му Стритър. Когато съобщи на Джанет новината, тя се строполи на хотелското легло и зарида, закрила с длани очите си. Стрийтър легна до нея, притисна я до себе си и си помисли. Е, така или иначе вече си тръгвахме и въпреки, че му беше мъчно за Норма и до някъде за Том, имаше и радостен момент, бяха избегнали най-гадния период в Дари, когато насекомите жилят като полудели. През декември Стритър изпрати на Светски детски фонд чек за малко над 15 000 долара. Вписа го като разход в данъчната си декларация. През 2003 Джастин Стритър влезе в списъка на отличниците на университета Браун и Ей така на шега, изобрети видеоиграта, заведи Фидо от дома. Целта на играта беше да преведеш завързаното на къишка куче от мола до дома му, като избягваш калпави шофьори, Падащи предмети от балконите на високите етажи, както и глутница побъркани старици, нарекли се бабички кучеубийки. На стритър всичко това му звучеше несериозно, макар синът му да го уверяваше, че е замислено като сатира. Но компанията Games Incorporated се заинтересува от играта и плати на хубавия добросърдечен Джастин 750 000 долара за правата върху нея. Плюс процент от приходите. Той купи на родителите си два джипа Toyota Pathfinder, розов за дамата, син за господина. Джанет се разплака, прегърна го и го нарече глупаво, безразсъдно, щедро и прекрасно момче. Стритър го заведе в кръчмата на Рокси и го почерпи с пиво с Потитхен. През октомври съквартирантът на Карл Гудхю в колежа Емерсън се върна от занятия и завари Карл проснат по корем на кухненския пот в апартамента, докато препеченият сандвич с кашкавал, който бе приготвил, още димеше в тигана. Въпреки, че беше само 22 годишен, Карл беше получил инфаркт. Лекарите, които поеха случая, споменаха нещо за тънка атриална стена. Вроден сърдечен дефект, останал до сега незабелязан. Момчето не умря. Съквартирантът му се беше върнал тъкмо на време и беше карал курс по кардиопулмонална първа помощ. Но мозъкът на пострадалия известно време беше лишен от кислород и интелигентният. Красив, атлетичен младеж, който неодавно обикаляше Европа с Джастин Стритър се превърна в сянка на предишния каро. Понякога се изпускаше, губеше се, ако се отдалечеше на повече от две пресечки от дома си. Беше се прибрал при все още опечеление си баща. А говорът му приличаше на мучене, което само Том разбираше. Гудхил му не е придружител. Придружителят му правеше предписаната физиотерапия и следеше да се преоблича. Веднъж на две седмици го водеше на малки екскурзии. Най-честата беше до сладоледената къща Уишфул Дишфул, където Карл редовно получаваше фоника сладолед с шамфастък и го размазваше по цялото си лице. След това придружителят му го избърсваше с влажни кърпички. Много търпеливо. Джанет спря да придружава стритър на вечерите от Том. Не издържам, призна си. Не толкова заради това, че Карл едва се влачи и че от време на време се подмокря, а от погледа му. Сякаш си спомня какъв е бил преди, но не може да се сети как е стигнал до сегашното състояние. И, не знам, на лицето му постоянно се чете някаква надежда, която ме кара да си мисля, че целият живот е една шега. Съпруга ти я разбираше добре. И на него често му минаваха подобни мисли по време на вечерите с стария приятел. Сега, когато Норма я нямаше да готви, храната се поръчваше от ресторант. Той гледаше с наслада как Том храни своето момче, радваше се на надеждата, която се четеше в погледа на Карл. Погледът му казваше, това е само сън, да, аз сънувам, Ей, сега ще се събудя, Джан беше права. Наистина шега, но добра шега, ако се замислиш. През 2004 Мей Стритър започна работа във вестник Бостън Глоуб и се обяви за най-щастливото момиче в САЩ. Джастин Стритър сътвори музикалната игра «Рок до дупка», която остана неоспорим бестселър няколко години, докато се появи герой с китара и я измести от пазара но до тогава той вече беше разработил компютърна програма за композиране на синтезатор. Самият Стритър беше назначен за управител на банковия клон, дори се говореше за регионален пост в бъдеще. Той заведе Джанет в Канкун и си прекараха великолепно. Тя започна да го нарича «Моя гушка в зайко». Счетоводителят на фирмата Сметосъбиране и рециклиране на Гудхю присвои 2 милиона долара и духна в неизвестна посока. Последвалите ревизии установиха, че финансовата основа на компанията е изключително лабилна, изглежда. Старият лош четоводител с години беше Грискал от баницата. Грискал, помисли си Стритър, докато четеше репортажа в Дериниус. По-скоро тъпкал в гърлото си яки хапки, Том вече не изглеждаше на 35, а на 60. Вероятно го съзнаваше, защото престана да си боядисва косата. Стритър с задоволство отбеляза, че сега косата му не е бяла, а сива същото унило сиво, като на чадъра, който Ялвот свиваше през онзи ден. Сиво като косите на старчуците, които седят в парковете и хранят гълъбите. Цвят само за несретници. През 2005 Джейкъб, футболистът, който беше започнал работа в умиращата фирма на баща си, вместо да отида в колеж, можеше да следва с пълна спортна стипендия. Срещна едно момиче и се ожени малка жизнерадостна брюнетка на име Ками Дорингтън. Стритър и жена му бяха единодушни, че церемонията е минала прекрасно, макар Карл Гудхю да сумтеше, крякаше и врякаше по време на венчавката, а Грейси, най-голямото дете на Гудхю, на излизане от църквата се спъна в роклята си, падна по стълбите и си щупи и крака на две места. До този инцидент Том Гудхю изглеждаше почти като предишния Том, с други думи, изглеждаше щастлив. Стритър не се дразнаше, отпускаше му малко щастие. Сигурно дори в ада, мислеше си той. Хората получават по глътка вода от време на време, дори само за да изпитат с пълна сила ужаса на неотолената жажда, когато ги обземе пак. Младоженците заминаха на пътешествие в Белиз. Мога да се обзаложа, че през цялото време ще вали, каза си Стритър. Неваляно Джейкъб прекара повечето дни в една мизерна болница, където легна с тежка форма на гастроентерит и вършеше голямата си нужда в лигнинени превръзки. Беше пил само бутилирана вода, но в един момент се бе разсеял и си беше изплакнал зъбите с вода от крана. Сам съм си виновен. Укоряваше се той. Над 800 американски войници загинаха в Ирак. Момчета и момичета, които не извадиха късмет. Том Гудхю се разболя от подагра. Започна да накуцва и вече се придвижваше с бастун. Същата година чекът до Светски детски фонд беше за изключително солидна сума, но на Стритър въобще не му досвидя. Беше по-щастлив да дава, отколкото да получава. Така казваха най-достойните хора. През 2006 Грейси, дъщерята на Том, загуби всичките си зъби заради пародонтозата. Загуби и обонянието си. Скоро след това на редовната седмична вечеря, на която присъстваха Гудхю и Стритър, бяха само двамата. Придружителят на Карл го бе извел на екскурзия. Том избухна в сълзи. Вместо да пие скъпа бира, вече се наливаше с джин бомбайски сапфир и беше пиян до козирката. Не разбирам какво се случи с мен, хълцаше той. Чувствам се като и аз не знам, като шибания Йов. Стритър го прегърна и започна да го утешава. Каза му, че над всеки го се скупчват облаци, но рано или късно се разпръсват. Шибаните облаци се задържаха над мен адски дълго и стена Гудхиу и го удари по гърба с тиснатия си юмрук. Стритър го прие спокойно. Приятелят му не беше вече силен като преди. Чарли Шин, Тури Спелинг и Дейвид Хаселхов се разведоха, а Дейвид и Джанет Стритър отпразнуваха в Дери 30 години брак. Организираха купон. Към края на тържеството Стритър изведе жена си в задния двор и я изненада с фойерверки. Всички ръкопляскаха с изключение на Карл Гудхю. Опитваше се, но все не можеше да оцели ръцете си. Накрая бившият студент от колежа Емерсън се отказа от пляскането на ръце и нададе вой, сочейки с пръст небето. През 2007 Кифър Съдърланд влезе в затвора. Не за първи път за шофиране в нетрезво състояние. А съпругът на Грейси Гудхю, Дикерсън, бе убит в пътно транспортно происшествие. Пиян шофьор се врязал в неговата лента, докато Анди Дикерсън се прибирал от работа. Добрата новина беше, че пияният не беше Кифър Съдърланд. Лошата новина беше, че Грейси Дикерсън беше бременна в четвъртия месец и без пукната пара. Съпругът и не беше правил вноски по застраховката си живот за да намали разходите в семейния бюджет. Грейси се върна да живее при баща си и при брат си Карл. С техния късмет бебето ще се роди с деформация, каза Стритър една нощ, докато лежеше до жена си след любовния акт. Не думай, извика Джанет ужасено. Изречеш ли го? То няма да се случи. Обясни и той, и след малко гушкавите зайчета се гушнаха и заспаха. Тази година чекът до детския фонд беше за 50 000 долара. Стритър го написа без капка огризени. Бебето на Грейси се роди в разгара на февруарската снежна буря през 2008. Добрата новина беше, че нямаше деформации. Лошата, че се роди мъртво. Пак проклетият сърдечен дефект в рода им. Грейси, без зъби, без съпруг и без обоняние, изпадна в дълбока депресия. Стритър смяташе, че това показва психическата и стабилност. Ако подскачаше весело, подсвирквайки си, не се тревожи, бъди щастлив, той щеше да посъветва Том да държи под ключ острите предмети в къщи. Разби се самолет, с който пътуваха и двама музиканти от рок-бандата Blink 182. Лошата новина – загинаха четирима души. Добрата новина – за разнообразие рокаджиите оцеляха. Макар, че единият не след дълго щеше да умре. Разгневил съм Бога, каза Том на една от редовните вечери, които двамата мъже наричаха ергенските си нощи. Стритър беше донесъл спагети от ресторанта «Кара мама», и вече беше умел порцията си. Том едва беше докоснал своята. В другата стая Грейси и Карл гледаха американски идол. Грейси не продумваше, а бившият студент от Емерсън мучеше и ломотеше на членоразделно. Не знам с какво, но съм го разгневил. Не говори така, защото не е вярно. Откъде знаеш, че не е? Знам, на Търти Стритър. Говориш глупости. Е, добре, братле, щом казваш. Очите на Том се напълниха със сълзи, които рукнаха по бузите му. Една се спря на ръба на челюста му, задържа се за момент и капна в недоядените му спагети. Благодаря на Господа за Джейкъп. Той поне е добре. Напоследък работи за една телевизионна станция в Бостън, а жена му е в счетоводния отдел на болницата Бригам Ент Уимис. Виждат се понякога смей. Прекрасна новина, воодушевено възкликна Стритър, като се надяваше Джейк да не пренесе като зараза лошия късмет върху нея. И ти още идваш да ме виждаш. Разбирам, Джанет, че не иска, и не явиня, но. Очаквам тези вечери с нетърпение. Те са връзката ми с миналото. Да, помисли Стритър, с миналото, когато ти имаше всичко, а аз имах рак. Ще бъда винаги до теб. Обеща, хвана леко треперещата му ръка и я стисна между дланите си. Приятели до гроб. 2008. Мамка му, каква година? Китай беше домакин на Олимпийските игри. Крис Браун и Риана станаха гушкави зайчета. Фалираха банки. Фондовата борса се срина. През ноември Агенцията за защита на околната среда затвори планината Трашмор, последния източник на доходи за Том Гудхю. Правителството обяви намеренията си да заведе дело за замърсяване на подпочвените води и незаконно изхвърляне на медицински отпадъци. Вестник Дериниус намекна, че може би дори ще бъдат повдигнати криминални обвинения. При вечер Стритър често минаваше с колата по удължението на Харис Авеню и се оглеждаше за жълт чадър, не, че имаше желание да се пазари, просто искаше да си побъбри. Обаче така и не видя нито чадъра, нито собственика му. Беше разочарован, но не е и изненадан. Търговците са като акулите. Трябва постоянно да се движат, иначе умират. Той написа чек и го изпрати до банката на Каймановите острови. През 2009, след раздаването на наградите Грами, Крис Браун пребиже стоко своето най-обично гушкаво зайче. А няколко месеца по-късно Джейкъб Гудхю бившият футболист преби жестоко жизнерадостната си женичка Ками, след като тя намери в джоба на якето му дамски бикини и половин грам кокаин. Докато ридаеше на пода, Ками го нарече гаден наркоман. Джейка реагира като забив корема и вилица за барбекю. Веднага съжали и позвани на 911, но белята беше станала. Беше и пробил корема на две места. По-късно заяви пред полицията, че не помни нищо. Бил изпаднал в умопомрачение. Служебно назначеният му адвокат беше твърде тъп, за да поиска намаляване на паричната гаранция. Джейк Гудхю потърси помощ от баща си, който не смогваше да плаща сметките си за отопление, камо ли да осигури компетентен, скъпоплатен адвокат от Бостън на посегналия на жена си син. Том се обърна към Стритър, който каза, разбира се, преди старият му приятел да изрече и десетина думи от дълго репетираната реч. Още помнеше как Джейкъб бе целунал по бузата баща си без никакво стеснение. Освен това, докато плащаше съдебните разноски, щеше да има шанс да разпита адвоката за душевното състояние на Джейк. Научи, че не е много добро. Момчето било депресирано и измъчвано от чувство за вина. Адвокатът добави, че вероятно ще му лепнат 5 години, но се надявал три от тях да са условно. Като излезе от затвора, може да се върне вкъщи, каза си Стритър. Може да гледа американски идол с Карл и Грейси, ако още е на екран. Сигурно ще Имам застраховка, каза Том Гудху една вечер. Беше станал кожа и кости и дрехите му висяха като турби. Очите му сълзяха. Беше пипнал псориазис и непрекъснато се чешеше по ръцете, като оставяше по бялата си кожа дълги червени резки. Ако бях сигурен, че застрахователите няма да се усетят, щях да инсценирам злополука и да се самоубия. Не искам да слушам такива приказки с мъмри гостритър. Късметът ти ще се обърне. През юни Майкъл Джексън ритна камбаната. През август Карл Гудхю го последва след като се задави с парче ябълка. Придружителят му би могъл да го спаси, прилагайки метода на Хаймлик, но 16 месеца по-рано той беше освободен поради липса на пари. Грейси чула, че Карл Гъргори нещо и сумти, но помислила, че са обикновените му тъпоти. Добрата новина беше, че Карл също имаше за страховка живот. Сумата беше малка, но достатъчна, за да го погребат. След погребението, Том Гудхил не престана да ридае, като се облягаше на стария си приятел. Стритър получи пристъп на щедрост. Намери адреса на студиото на Кифър Съдърланд и му изпрати голямата книга – Библията на анонимните алкохолици. Предполагаше, че книгата вероятно ще отиде на Буклука, заедно с безброй други като нея, изпращани от почитатели през годините. Но знае ли човек, понякога стават чудеса. В началото на септември 2009, през една гореща лятна вечер, Стритър и Джанет пътуваха по пътя, който минаваше зад летището в Дери. На покритата с чекъл площадка пред телената ограда нямаше търговци, така че Стритър паркира там елегантния си син, Патфайндър, и прегърна жена си, която обичаше още по-дълбоко и всеотдайно отпреди. Слънцето, клонящо към Заник, приличаше на червена топка. Той се обърна към Джанет и видя, че плаче. Повдигна брадичката й и с целувки тържествено пресуши сълзите й. Това я накара да се усмихне. Какво има скъпа? Мислех си за нашите приятели Гудхю. Не познавам друго семейство, което да е имало такъв лош късмет. Не е просто лош късмет, засмя се Джанет, а направо някакво проклятие. Вярно е, съгласи се той. Но такива работи се случват често. Знаеш ли, например, че една от жените, убити при атаките в Мумбай, е била бременна? Две годишното и детен се оцеляло, но било пребито почти до смърт. А, тя сложи два пръста на устните му. Тихо, не говори повече. Животът не е справедлив. Знаем това. Напротив, пламенно възрази Стритър. На светлината на залязващото слънце лицето му изглеждаше румено и здраво. Ето, виж ме мен. Имаше период, когато не ти се вярваше, че ще доживея до 2009, нали? Да, но, виж и брака ни. Все още здрав като дъбова врата. Или греша. Джанет поклати глава. Той не грешеше. Ти започна да пишеш статии на хонорар за Дери Нюс, мейжа на успехи в Бостън Глоуб а синът ни, нашият отличник, на 25 години, е вече медиен магнат. Тя отново се усмихна. Стритър се зарадва. Не обичаше да я вижда тъжна. Животът е справедлив. Девет месеца ни тръскат като зарове в котия и с раждането жребият е хвърлен. Някои получават не две шестици, а седмици. Други, за съжаление, получават единици. Просто така е устроен светът. Тя го прегърна. Обичам те, миличек. Винаги гледаш положително на всичко. Стритър скромно повдигна рамене. Законът за вероятностите работи за оптимистите. Всеки банкер ще ти го каже. В крайна сметка везните винаги се изравняват. Над летището, проблясвайки на фона на притъмняващото небе, се появи Венера. Пожелай си нещо, заповяда Стритър. Джанет се засмя и поклати глава. Какво да си пожелая? Имам всичко, което искам. Аз също, каза Стритър, а след това, с поглед прикован в Венера, си пожела да има още. Долар Орикитле равно Fair Extension. Долар Транслейтер равно Дания Доганова. Източник HTTP Ецаталок Мбубиджи Дефолт Асп. VR 2011 ampersand, pageshof ampersand, ampersand, равно 2011 амперсант Пагесхов равно Теацхер Пресент Мено равно Теацхер Сфацит равно 12 амперсант Пит равно 2126 амперсант Пнаме равно амперсант Пнаме равно процент Си 4% и 0% Ет Процент процент, 20%, d 5%, Ф 0%, и 8%, Ф 1%, Ф 2%, Е процент, и 2%, и 0%, си 4%, Е e%, процент, и 3%, и 0%, Е e%, процент, e%, Е процент, и 2%, и 0. Амперсан Тит равно 4725. Щастлив брак. Едно. След като намери онези неща в гаража. Дарси често си мислеше защо никой не я пита щастлив ли е бракът ти. Задаваха и други въпроси. Как прекара почивните дни, как мина пътуването до Флорида, как си със здравето, как са децата. Някой дори я питаха, справяш ли се с живота, миличка. Обаче никой не се поинтересува щастлив ли е бракът ти. Преди онази нощ тя щеше да отговори. Да, слава богу, всичко е наред. Дарси Мацент беше родена през годината, когато Кенеди стана президент и беше кръстена Дарсилен име, което биха избрали само родители, прехласнати по наскоро купената книжка с предложения как да назоват новороденото си отроче. Израсна в Фрипорт, Мейн, когато това беше град вместо придатък към Л. Л. Бин, първия супермаркет в Америка и половин дозина грамадни магазини от рода на онези, Бог знае защо наречени отлети. А отлет – англ, отходна тръба, бележка на преводача. Завърши местната гимназия, после бизнес-школата Адисън, където я обучиха за секретарка. Постъпи на работа в Джо Рансамовия Шевролет, който при напускането и през 1984 беше най-големият автосалон в Портланд. Беше невзрачна, но две по-отракани приятелки я научиха да се гримира така, че да изглежда хубавичка през делничните дни и красива в петъчните и съботните вечери, когато трите дружки си угаждаха с коктейли Маргарита в Фарат или в Майк Мексиканеца, където имаше жива музика. През 1982 Джо Рансъм прибягна до услугите на счетоводна фирма, за да оправи данъчните си баки. Дарси го чуда казва на един от продавачите, че май е забъркал голяма каша. Пристигнаха двама тежкари с дипломатически куфарчета. Единият млад, другият по-възрастен. И двамата бяха с очила и с консервативни костюми, и двамата бяха пригладили назад късите си коси. Прически, които напомниха на Дарси за момчето с мегафон, отпечатано на подвързията от изкуствена кожа на годишника на майка и от 1954. По-младият счетоводител се казваше Боб Андерсън. Тя го заговори на втория ден от появата му в автосалона и за да поддържа разговора, го попита има ли някакво хоби. Боб отвърна, че бил нумизмат. Понечи да й обясни какво означава това, обаче Дарси го прекъсна на половин дума. Знам какво е, Баща ми колекционира 10 центови монети с лика на свободата и бизонови монети от 5 цента. Казва, че те са нумизматичната му фикс идея. А вие имате ли си фикс идея, господин Андерсън? Той отговори утвърдително. Едноцентови монети с житни класове. Мечтаял да попадне на най-рядката от 1955, която била. Дарси знаеше и за тази монета. Грешката при изсичането я беше превърнала в колекционерска рядкост. Младият господин Андерсън с гъстата грижливо, пригладена коса, беше във възторг от познанията й. Предложи и да го нарича Боб и да си говорят на ти. По-късно, докато седяха на скамейка под лъчите на топлото слънчице и обядваха. Той си беше взел сандвич с ръжен хляб и рибатон, а тя си носеше в пластмасова котия салата с сирене, домати и краставици. Боб я попита, иска ли в събота да го придружи на гаражна разпродажба в Касъл Рок. Наскоро бил взел под найем нов апартамент и си търсил кресло. Също и телевизор, ако някой предлага нещо читаво на прилична цена. Читаво на прилична цена беше фраза, която през идните години щеше да изстане до болка позната и дори да й хареса. Боб беше невзрачен като нея. Човек, който остава незабелязан на улицата и никакъв грим не може да го разкраси. Само дето през онзи ден на скамейката той изглеждаше красив. Изчерви се, когато и предложи да го придружи, и лицето му сякаш грейна. Няма ли да се занимаваш с колекцията си? Игриво подхвърли тя. Боб се усмихна. Имаше равни малки зъби и то много бели. Очевидно полагаше грижи за тях. И презумна и мина, че при мисълта за тях ще потръпва от ужас. Нямаше причина, нали? Ако видя интересни монети, Непременно ще ги разгледам ким на той. Най-интересни са унези с житните класове. А, поднасяше го, но съвсем приятелски. Точно така. Ще ми доставиш ли удоволствие, Дарси? Дарси се съгласи. А той достави удоволствие през първата брачна нощ. Случваше се и после, макар и не много често. Обаче достатъчно често, че да се чувства нормална и задоволена. През 1986 Боб го повишиха. Освен това, той, с подкрепата и помощта на Дарси, основа малка фирма за доставки по почтата на редки монети. Потръгна му от самото начало и 4 години, по-късно започна да търгува и с бейсболни картички и с сувенири, свързани с стари филми. Не държеше на склад плакати, билети или афиши, но ако клиент се интересуваше от нещо, почти винаги го намираше. По-точно го намираше Дарси. По това време още нямаше компютри и тя използваше богатата си картотека, за да се свърже с колекционери от цялата страна. Търговията не се разрасна до толкова, че да заангажира цялото им време, но и така им харесваше. Бяха единодушни по този въпрос, както за покупката на къщата в Пълнал и за това колко деца ще имат. В редките моменти на несъгласие правеха компромиси. В повечето случаи обаче бяха на едно и също мнение. Бяха единодушни. Как върви бракът ти? Вървеше добре. Беше сполучлив брак. Дони се роди през 1986, когато забременя, тя напусна работа, и повече не постъпи другаде, задоволявайки се да помага в семейната фирма Андерсън редки монети и колекционерски сувенири. Петра дойде на бял свят две години по-късно. По това време гъстата кестенява коса на Боб Андерсън вече беше започнала да уредява. През 2002, когато компютърът Макинтош на Дарси най-сетне погълна картотеката й, темето на мъже й беше напълно олисяло. Той опита различни начини на сресване, които според нея само подчертаваха плешивината му. Подразниха я и опитите му да си възвърне безвъзвратно изгубеното окосмяване чрез вълшебни средства, широко рекламирани нощем по кабелните телевизии от разни изобретателните рекати. Навлизайки в средната възраст, Боб Андерсън беше станал нощна птица. Не си призна, че си е купил мазилото и таблетките, но двамата спяха заедно и макар Дарси да не беше толкова висока, че да види какво има на най-горната полица в дрешника, понякога се качваше на столче, за да прибере официалните му дрешки, както той наричаше тениските, с които в събутните дни копаеше в градината. При поредното катерене през 2004 се натъкна на лусиона, а година по-късно на шишенце с малки зелени капсули. Провери ги в интернет и се оказа, че хич не са ефтини. Че как иначе, помисли си тогава. Има ли ефтина магия? Колкото и да я дразнаше в маниачаването му, тя не му три сол на главата, нито за вълшебните лусиони, нито за вехтия шевролет, който той настоя да купи през годината, в която цените на бензина рязко започнаха да се повишават. Боб пък не се опъна, когато тя настоя да изпратят децата на скъп летен лагер да купят китара на Дони, който свири две години, достатъчно че да стане виртуоз за изненада на всички, след което изведнъж престана и да плащат за уроците по езда на Петра. Сполучливият брак се състоеше в компромиси. Това беше всеизвестно. Сполучливият брак зависеше и от умението да си държиш езика зад зъбите и да сдържаш гнева си. Това дар си го беше научило от опит. Както се казваше в една песен на Стиви Уинут прави се на ударена миличка и тя се правеше. Боб също. През 2004 Дони замина да учи в Пенсилвански университет. През 2006 Петра се записа в колежа Колби в Ултървил. По това време Дарси Андерсън беше на 46 години. Боб беше на 49 и още се правеше на вълче заедно с строителния предприемач Стан Морин, който живееше наблизо. Тя смяташе, че оплешивяващият ти съпруг изглежда нелепо с късия панталон и три четвъртите чорапи, с които се издокарваше за ежемесечните походи. Обаче си държеше езика зад зъбите. Темето му беше олисяло още повече, вече носеше бифокални очила, а теглото му се беше увеличило от 90 на близо 110 кг. Вече беше съдружник в счетоводната фирма, която сега се наричаше Бенсън, Бейкън и Андерсън. Бяха заменили къщата в пълнал с къп и мод в ярмат. Гърдите и които на времето бяха малки и твърди, от край време ги смяташе за най-хубавото в себе си. Не и се искаше да прилича на сервитьорка в долнопробна закосвалня. Сега бяха по-големи, не толкова твърди, и увисваха, когато вечер свалеше сутиена си. Нещо съвсем естествено за жена, наближаваща половин вековен юбилей. Обаче се ги Боб още заставаше зад нея и ги опипваше. Тогава двамата се отдаваха на любовни ласки в стаята на горния етаж с изглед към двакровото им парче земя и макар той понякога да свършваше бързо, без да я задоволи, това не се случваше прекалено често, а удоволствието после да лежи в прегръдките му, и да чувства топлината на тялото му, отпуснато в съня. Това удоволствие никога не помръкваше. Вероятно, защото означаваше, че още са заедно, макар че скоро щяха да честват сребърната си сватба, когато браковете на толкова много техни приятели и познати се бяха разпаднали. Къпскаутс или Вълчета – бойскаути на възраст от 8 до 11 години. Бележка на преводача – през 2009, 25 години, след като си бяха разменили брачните обети в баптистката църквица, която вече не съществуваше на мястото и се ширеше голям паркинг, Дони и Петра ги изненадаха с празненство в брезите в Касълвю. Поканени бяха 50 на души, имаше скъпо шампанско, пържоли и четириетажна торта. Също като на сватбата си юбилярите, танцуваха под звуците на бързи крака на Кени Логинс. Гостите аплодираха майсторското изпълнение на Боб и лекотата, с която той пристъпваше на пръсти перчеше се и се завърташе на тъжи дарси. И с основание. Мъжът и беше пуснал коремче в добавка към грозната плешивина на темето си, грозна в неговите очи. Но още танцуваше почти като професионалист, а не като счетоводител. Обаче всичко казано до тук беше история, информация за некролозите, а съпрузите още бяха твърде млади да мислят за некролози. Информация, която не включваше подробности от брака, които, макар и банални, мислеше си Дарси. Не, не мислеше, а беше убедена, затвърждаваха връзката между съпрузите. Например, когато тя получи отравяне от развалени скариди и повръща цяла нощ, седнала на ръба на леглото, косата й беше спластена от пот, сълзи се стичаха по пламналите й страни, Боб седеше до нея, търпеливо държеше легена и след всяко повръщане го изплакваше в банята, Та да не й още повече от миризмата. На другата сутрин стана призори, за да я закара в спешното отделение, обаче, докато загряваше двигателя на колата, ужасното повръщане най-после престана. Той се обади във фирмата, че е болен, отложи и пътуването си до Лайт Ривър, за да е с Дарси, ако отново и призлее. Беше то така, то така. Веднъж ти на мен, друг път аз на теб. През 94-та или май беше 95-та, тя седеше до него в чекалнята на болница Сейнт Стивън, докато чакаше резултатите от биопсията, след като беше открил, докато се къпеше под душа, подозрителна бучка под лявата си мишница. Оказа се, че на празно са се притеснявали, диагнозата беше възпаление на лимфните възли. След около месец бучката изчезна от само себе си. Други незначителни подробности от брачния живот бяха книжката с кръстословици, които тя зърваше през открехнатата врата на туалетната на скута на Боб. Миризмата на одеколон, лъхаща от него, означаваща, че за ден два колата им няма да е пред къщата и леглото и ще е празно за една-две нощи защото той е заминал да оправя счетоводството на някого в Нью или във Вармонт. Фирмата му вече имаше клиенти във всички северни градове в Нова Англия. Понякога миризмата означаваше, че Боб отива на нумизматичен търк, тъй като продажбата и купуването на ценни монети не винаги можеше да стане по интернет. И още подробности. Очуканият му стар куфър в антрето, с който той отказваше да се раздели, колкото и да му опяваше Дарси чашата с вода на масичката до канапето и разтворимата таблетка витамин върху най-новия брой на нумизматичното списание, колекциониране на монети и банкноти. Как той винаги казваше, сега има място за още храна, след като се оригнеше и пази се атака с бойни отровни вещества, когато пуснеше газове. Палтото му на първата кука в коридора. Отражението в огледалото на четката му за зъби, Дарси беше убедена, че ако периодично не подменяше четките, той още щеше да използва същата, което си беше купил след сватбата им. Навикът му да си бърше устните с салфетка на всяка втора хапка. Старателната подготовка на всичко необходимо за лагеруване, включително резервен компас. Преди двамата са стан и споредната групичка 9 годишни хлапети да поемат по пътя на смъртника. Дълъг и опасен поход по пътеката през гъстата гора, край търговския център Голден Гроув, която излизаше чак зад автокъщата на Лайнбърг. Ноктите му, които винаги бяха изрязани и чисти. Дъхът му, ухаещ на вода за уста, когато се целуваха. Тези подробности и още 10 000 съставляваха тайната история на брака им. Даваше си сметка, че и тя си има своя история от вазелина за устни с дъх на канела, който използваше през зимата, уханието на шампуана, когато Боб я целуваше по шията. Много рядко напоследък, но все пак я целуваше до тракането и по клавиатурата на компютъра в два през нощта, през онези две-три нощи месечно, когато без всякаква причина я мъчеше без сини. Бяха заедно вече 27 години или един ден тя си направи труда да изчисли на компютъра 9852 дни. Почти четвърт милион часа и над 14 милиона минути. Разбира се, междувременно Боб беше отсъствал заради служебните си командировки. Тя също беше напускала семейното гнездо. Най-мъчителното й пътуване беше до Минеаполис, за да окаже морална подкрепа на родителите си, след като малката и сестра Брандолин загина при нелепа злополука. Но, общо взето, двамата бяха неразделни. Знаеше ли всичко за съпруга си? Не, разбира се, както той не знаеше всичко за нея. Например, как понякога, предимно през дъждовните дни или през безсънните си нощи. Тя се тъпчеше с сладоледени десертчета, дори когато вече не й бяха вкусни, дори когато и призляваше от тях. Или за слабостта е и към новия пощален, който и се струваше адски чаровен. Нямаше начин да знаят всичко един за друг, обаче Дарси беше убедена, че след 27 години брак са наясно с най-важните неща. Бракът им беше успешен и статистически се причисляваше към 50% съпружески съюзи, издържали проверката на времето. Тя безрезервно вярваше в това, както вярваше в гравитацията. Вярваше до онази нощ в гаража. 2. Дистанционното за телевизора отказа да работи, а в шкафа вляво от умивалника в кухнята нямаше подходящи батерии. Тя намери всякакви други, дори на отворена опаковка от най-тънките от волт и половина. Обаче липсваха тъкмо онези, които и трябваха. Затова отида в гаража. Знаеше, че Боб държи там резервни от марката Дюрасел. И това промени живота й. Все едно, че кръжеше във въздуха. Едно погрешно движение и щеше да полети към земята. Между кухнята и гаража имаше покрит коридор. Дарси претича по него, като се загърна с домашния си халат. Преди два дни циганското лято внезапно си беше отишло и сега. Макар че още беше октомври, студът беше като през декември. Леденият вятър хапаше глезените й. Май трябваше да си обуя чорапи и панталон, но сериалът Двама мъже и половина започваше след по-малко от пет минути а проклетият телевизор беше замръзнал на CNN. Ако Боб си беше вкъщи, щеше да го помоли ръчно да превключи каналите. Все някъде имаше бутони за тази цел, може би отзад на телевизора, където само един мъж можеше да ги намери, после да го изпрати за батериите. В крайна сметка гаражът беше неговото царство. Тя влизаше там само за да изкара колата си и то когато времето беше лошо, иначе паркираше на алеята пред къщата. Обаче Боб беше в Мантпилиар, за да направи оценка на колекция на едноцентови монети, емисии от 1943. И тя поне временно беше еднолична господарка в къщата. Напипа бутоните до вратата и ги натисна с опакото над ланта си. Флуоресцентните лампи на тавана се включиха и забръмчаха. Големият гараж беше идеално подреден, инструментите висяха на куките по стените, по работната маса на Боб също нямаше нищо излишно. Върху бетонния пот боядисан фоловно сиво нямаше петна от масло. Според Боб тези петна означаваха, че колата на собствениците е таратайка или че те са мърлювци. Новият приус, с който през седмицата той отиваше на работа в Портланд, беше в гаража. Заминал беше за върмонт с джипа си Тойота. Навъртял сума километри. Волвото на Дарси беше паркирано навън. Толкова е лесно да го изкараш. Беше и казвал стотици пъти, когато си женен 27 години. Някои фрази стават ежедневие. Отваряш вратата с дистанционното, монтирано на сенника и готово, предпочитам да е отвън, за да я гледам. Неизменно отговаряше тя, макар че всъщност се страхуваше да не закачи вратата, докато изкарва вълвото на заден ход. Мразеше да кара назадна. Предполагаше, че Боб знае истинската причина, както тя знаеше за манията му да държи банкнотите в портфейла си по определен начин и никога да не оставя книгата отворена, когато прекъсне за малко четенето защото така се пречупвало гръбчето. Слава Богу, че в гаража беше топло, големи сребристи тръби пресичаха тавана. Дарси се приближи до работната маса, на която стояха няколко тенекиени кутийки, всяка с прилежно написан етикет. Болтове, винтове, гвозде скоби и този надписи беше най-симпатичен разнищо роти. На стената висеше календар с девойка по бански, която изглеждаше потискащо млада и секси. Вляво с кабърчета бяха прикрепени две снимки. Под старата фотография на Дони и Петра с червени екипи на Red Сокс на бейсболното игрище на детската лига, в Ярмат Боб беше написал с фломастер местният отбор – 1999. На другата, която беше много по-нова, Петра, вече пораснала и почти красива, стоеше прегърната с годеника си Майкъл пред ресторант за морски дарове на Олд Орчард Бич. Надписът отдолу гласеше «Щастливата двойка». Шкафчето с батериите беше вляво от снимките и на него Боб беше написал електрически джунджури. Дарси тръгна към него, без да гледа в краката си, разчитайки на почти маниакалната акуратност на съпруга си и се спъна в кашон, който се подаваше изпод работната маса. Залитна и в последния момент се хвана за плота. Счупи си нокът. Хем я заболя, хем се ядоса, обаче остана на крака, което беше хубаво даже чудесно, след като нямаше кой да се обади на 911, ако си беше разбила главата на пода. Без петна от грес и безукорно чист, но адски твърд. Можеше да избута с крак кашона. По-късно се сети за тази възможност и се замисли върху нея като математик, който си блъска главата върху неразбираемо и трудно уравнение. Обаче видя най-отгоре каталог за плетива и се наведе да го вземе. Отдолу се показа диплянка на скъпия магазин Брукстун а под него каталог на интернет магазина за перуки на Пола Янг, на Талбът. Блумингдейл. Боб изкрещя в бесено, както когато той влизаше в къщи скални обувки или захвърляше мокрите пешкири на пода в банята, все едно се намираше в луксозен хотел с камериерки. Защото и беше ясен, защото можеше да чете мислите му. Беше си въобразил, че тя пръска прекалено много пари за поръчки по каталози, и дори си беше позволил да заяви, че е пристрастена, което беше нелепо. Беше пристрастена към сладоледените десертчета Бътърфинга. След този психологически анализ, Дарси не му проговори цели два дни. Обаче, и той я познаваше прекрасно и знаеше, че жена му е от хората, които забравят онова, което не е пред очите им. Затова хитрецът беше събрал каталозите и, и ги беше скрил в гаража. Вероятно възнамеряваше по-късно да ги изхвърли в контейнера за смет. Данскин. Експрес. Макуарот. Лейла Грейс. С всяка нова находка, гневът й се разпалваше още повече. Човек би си казал, че са пред фалит заради нейното прахосничество, което беше пълна глупост. Беше забравила двама мъже и половина. Вече си мислеше как да среже Боб, когато и се обади от Манпилиер. Винаги и се обаждаше, когато след вечерята се върнаше в мотела. Първо обаче щеше да занесе всички каталози обратно в къщата. Вероятно на 3-4 курса, понеже купчината беше висока почти метър, пък и заради луксозната хартия проклетиите тежаха адски много. Нищо чудно, че се беше спънала в кашона. Премазана от каталози, помисли си. И това ако не е нелепа смърт, здраве му. Мисълта й се прекърши като суха клонка. Докато мислеше, машинално ровеше из брошурите и под гузбери пач. За обзавеждане в стил Рустик се натъкна на нещо, което не беше каталог. Изобщо не беше. Списание сексрубини. Нямаше да й направи впечатление, ако го беше намерила в чекмедже на Боб или на полицата с вълшебните му против косопат. Обаче фактът, че го откриваше сред каталозите, нейните каталози, говореше за нещо повече от срама на един мъж да си признае склонността към сексуалните извращения. Голата жена на корицата беше завързана за стол с дебели въжета, които прерязваха гърдите и корема й. Черна качулка закриваше само горната половина на лицето й, и се виждаше, че тя крещи. Брадичката, шията и раменете й бяха окървавени. Под снимката с тлъсти жълти букви беше написана гнусна реклама. Мръсницата Бренда си го търси. И ще си го получи на страница 49. Дарси не възнамеряваше да разгърне списанието нито на 49-та, нито на която и да е страница. Вече си беше обяснила за какво става въпрос. Мъжко любопитство. Веднъж в чакалнята на заболекаря беше прочела в Космополитън статия по този въпрос. Читателка беше споделила с един от многобройните консултанти на списанието. Този беше щатен психолог, специалист по нестандартен секс, че е намерила в куфарчето на мъжа си няколко списания за гейове с доста откровени фотографии. Жената се притесняваше, че благоверният и може да е прикрит хомосексуалист, но добавеше, че ако той е обърнал резбата, със сигурност не го показва в леглото с нея. Отговорът на психолога гласеше, че читателката няма повод за тревога. Защо? защото мъжете по природа били склонни към авантюри и мнозина любопитствали да проучат сексуални практики, които или са альтернативни, хомосексуални връзки или групов секс, или фетишистки, преобличане с женски дрехи, публичен секс. И разбира се, садомазохизъм. Специалистът добавяше, че някои жени също харесват садомазохизма, което беше удивило Дарси, макар познанията и в тази област да бяха равни на нула. Мъжко любопитство, повтори мислено. Вероятно, Боб беше видял списанието на някаква вестникарска сергия. Макар, че и беше трудно да си представи как подобна корица се мъдри сред други печатни издания и то го е заинтригувало. Или го е намерил захвърлено от някого в супермаркета. Занесъл го е вкъщи, тайно го е разгледал в гаража и изпитал е отвращение сходно с нейното. Кръвта по лицето и раменете на жената явно не беше истинска, но устата й, разината в писък, изглеждаше твърде реална и го е пъхнал сред каталозите, предназначени за рециклиране, та тя да не го намери и да му вдигне скандал. Точно така. Гнусното списание беше само едно и беше попаднало случайно в ръцете на Боб. Дарси знаеше, че ако си направи труда да стигне до основата на планината от каталози, няма да намери подобно. Може би няколко броя на пентхаус и няколко списания за дамско бельо. Известно и беше, че повечето мъже харесват Коприна и Дантели, и Боб не правеше изключение – но нищо от рода на сексрубини. Отново погледна корицата и забеляза нещо странно. Липсваше цена и баркот. Обърна го, защото и беше любопитно колко струва такъв буклук и потрепери от отвращение, като видя снимката на гола блондинка, завързана за метална операционна маса. Обаче ужасеното изражение на тази жена беше истинско колкото 3-доларова банкнота, което поуспокои Дарси. А Едрият полугол мъж, стиснал голям нож и надвесен над блондинката, изглеждаше налепо с тези къси кожени панталонки. Повече приличаше на счетоводител, отколкото на почитател на садомазохизма, готвещ се да разфасова поредната мръсница. Боб е счетоводител, напомни тихо гласче. Нелепа мисъл се изстреля от прекалено голямата зона на глупостта в мозъка й. Дарси я е отблъсна и отново пъхна гнусното списание сред рекламните каталози, след като се увери, че и отзад няма нито цена, нито Баркот, Натика кашона обратно под работната маса, беше се отказала да върне каталозите в и внезапно и хрумна отговора на мистерията с липсващата цена. Списанието беше от онези, които се продаваха с найлонова опаковка, прикриваща най-отблъскващите подробности. Цената и баркодът са били върху найлона. Точно така. Друго не би могло да бъде. Което пък я наведе на мисълта, че Боб е купил гнусното издание а не го е извадил от кощето за отпадъци. Може да го е поръчал по интернет. Вероятно има сайт за подобни и много други гадости. Няма значение, каза и отривисто кимна. Служи му кръст. Тури му пепел. Точка. Ако повдигнеше въпроса, когато Бопи се обадеше вечерта или когато се върнеше в къщи, той щеше да изпадне в неловко положение и да започне да се защитава. Вероятно щеше да я нарече наивница по отношение на секса, което беше самата истина, и да я обвини, че прави от мухата слон, което тя искаше да избегне. Решението беше да се прави наударена. За нея бракът беше като къща, която непрекъснато се достроява и всяка година се добавят по няколко стай. Една година след сватбата, бракът е като каштурка, а след 27 години съвместно съжителство вече е грамадна сграда с множество пристройки. Сграда с напукани стени и множество килери, някои прашни и забравени други пълни с неприятни реликви, които съжаляваш, че си открил. И какво от това? Голямо чудо, изхвърляш ги или ги подаряваш на армията на спасението. Тази мисъл толкова и допадна, че е изречена глас. И какво от това? Голямо чудо. И за да докаже, че не и пука, хвана кашона с две ръце и го избута чак до стената. Нещо изтрака. Какво ли беше? Не е важно, каза си Дарси. Беше почти сигурна, че мисълта не идва от зоната на глупостта, а от онази на интелигентността. Под масата беше тъмно, нищо чудно да се разхождаха мишки. Мишки се заселваха дори в добре поддържан гараж, като този. Особено, когато застудееше, а подплашената мишка хапе лошо. Тя се изправи, изтупа прахта от халата си и излезе от гаража. На половината път по коридора чу, как телефонът зазвъня. Три. Влезе в кухнята, преди да се включи секретарят, но не вдигна слушалката. Ако беше Боб, предпочиташе машината да запише обаждането му. Тък му сега нямаше никакво желание да разговаря с него. Страхуваше се, че гласът и ще я издаде. Той щеше да предположи, че е отишла я до близкия магазин, я до видеотеката и щеше да телефонира след час. До тогава тревогата и от неприятната находка щеше да е попреминала и нямаше да й попречи да води нормален разговор. Само, че не беше Боб, а Дони. Да му се не види. Много исках да ви чуя, мили хора. Дарси вдигна слушалката, Облегна се на плота и каза: Казвай! Бях в гаража и докато дойда. Дони беше на седмото небе от радост. Сега живееше в Кливланд, Охайо, и след като с приятеля му две години се бъхтиха в най-голямата рекламна агенция в града, без да получат насърчение или повишение, решиха да започнат самостоятелен бизнес. Боб се опита да го разобеди и изтъкна, че Дони и съдружникът му никога няма да получат банковия кредит, необходим им да си стъпят на краката през първата година. Слез на земята. Каза му предишния път, когато разговаряха по телефона. Беше в края на зимата и последният сняг още се криеше под дърветата и храстите в задния двор. Ти си на 24, също и приятелят ти Кен. Чак след година ще имате право на специална застраховка за колите си. Какво ти говори това? че нито една банка няма да ви отпусне 27 000 долара за започване на бизнес. Особено сега, когато економиката е в сериозна криза. Обаче, двамата бяха получили заема и в същия ден бяха сключили два важни договора. Първият беше със собственик на голям автосалон, който търсеше нестандартен подход за привличане на клиенти на възраст между 30 и 40 години. Вторият беше със същата банка, която беше отпуснала заема на Андерсън Енд Хауърд. Дарси радостно възкликна и Дони се засмя. Разговаряха 20 на минути, по едно време бяха прекъснати от сигнала за друго обаждане. «Искаш ли да се обадиш?» – попита Дони. «Не, това е баща ти». Замина за манпилер да оцени някаква ценна колекция от монети. Пак ще позвани преди да си легне. «Как е той?» «Добре», – помисли си Дарси. «На стари години има нови интереси. На крак, свеж като кукуряк, отговори, цитирайки една от любимите фрази на Боб – и Дони се засмя. Смехът му стопли сърцето й. А сестра ми. Обади се и разбери, Доналд. Да, да, непременно. Все се каня да извънна и все не ми остава време. Бъди така добра да ме осведомиш. Много е щастлива. Трескаво се подготвя за сватбата. Човек би казал, че ще се омъжва другата седмица, а не през юни. Драги, ако не положиш усилия да разбереш жените, ще си останеш стар Ерген. Не бързам да се вържа. Харесва ми да копонясвам. Стига да не прекалиш с удоволствията. Обещавам да внимавам. Извинявай, но се налага да затворя. Мамо, след половин час имам среща с Кен на по едно питие. Започваме да обмисляме рекламата за автосалона. Тя понечи да го предупреди да внимава с пиенето, обаче се отказа. Дони още изглеждаше като деветокласник, а в съзнанието й си оставаше петгодишно хлапе с червено яке, което неуморно сновеше с тротинетката си напред-назад по алейте на парк Джошуа Чемберлен в Паунал, но вече не беше нито едното, нито другото. Беше млад мъж и колкото и невероятно да изглеждаше. Млад предприемач, който правеше първите си стъпки в големия свят на бизнеса. Добре, каза в слушалката. Благодаря за обаждането. Много ме зарадва. И на мен ми беше приятно да си поговорим. Поздрави стареца, когато се върне и му предай, че го обичам. Непременно. На крак свеж като кукуряк. Дони се изкиска. Колко ли млади скаути са научили от него този бисер? Всички до един. Дарси отвори хладилника да провери дали случайно не е останало сладоледено десертче Бътърфингър, което стрепет очаква да попадне в любящите й ръце. Нямаше нито едно. Ужас! Обичам те, мамо! И аз те обичам! Тя затвори и установи, че се усмихва. Лошото и настроение се беше разсеяло. Само, че след секунди усмивката й помръкна. Изтракването. Чула го беше, когато избута под работната маса кашона с каталозите. Звукът не беше като от удряне на картона в изпуснат инструмент, а и се беше сторил някак глух. Не ме е грижа. За жалост беше тъкмо обратното. Тя изпитваше на усещане за недовършена работа. Какво беше изтракало отдолу? Имаше ли още гнусни списания, скътани в кашона? Не искам да знам. Да, да, но все пак трябваше да узнае истината. Ако списанието беше само едно, значи беше права, като си мислеше, че съпругът ти е задоволил сексуалното си любопитство, надничайки фонзи отвратителен и откачен свят. Дори да имаше още списания, положението не беше толкова страшно. Та нали Боб беше приготвил за изхвърляне всичко в кашона. И все пак, някакво тревожно чувство не й даваше покой. Най-много я притесняваше изтракването. То се натрапваше в ума й, измествайки въпросите относно списанията. Взе от килера електрическо фенерче и тръгна обратно към гаража. Загърна се по-плътно с домашната роба и съжали, че не си е сложила якето. Навън все повече застудяваше. 4. Дарси коленичи, отмести на страна кашона с каталозите и освети с фенерчето пространството под работната маса. В първия момент видя само две тъмни ивици на дървения первас. Едната беше малко по-широка. После усети безпокойство и внезапно нещо я сви под лъжичката. Натъкнала се беше на скривалище. Заражи всичко от Дарси. Това засяга само Боб и ако искаш да си живееш спокойно, не бива да се намесваш. Уместен съвет, обаче тя беше стигнала твърде далеч, за да го изпълни. Без да изпуска фенерчето, пропълзя под масата, очаквайки по лицето и да полепнат паяжини, но паяжини нямаше. Нейният оплешивяващ съпруг, колекциониращ редки монети и водач на малките скаути, беше голям чистник. Пък и явно често пропълзява под масата. Затова няма как да се образуват паяжини, Вярно ли беше? Нямаше как да е сигурна, нали така? Мислеше обаче, че е права. Освети с фенерчето и видя, че двете тъмни линии са прорези в първаза на пода, обособяващи парче с дължина около 25 см, по средата на което имаше ос, позволяваща въртенето му. Сигурно го беше ударила, когато блъсна навътре кашона, но още не разбираше какво е изтракало. Натисна единия край на дървеното парче, то се завъртя и разкри дупка в стената. Скривалище. Дарси реши, че може би вътре има още списание, навити на Руло, но видя малка дървена котия, която и беше добре позната. Тъкмо тя беше изтракала, когато подвижният первас я беше съборил. Дарси се пресегна, хвана котията и макар лошото й предчувствие да беше толкова силно, че сякаш бе осезаемо я извади от скривалището. Беше котийката от дъбово дърво, която преди около пет години беше подарила на Боб за коледа. Дали пък не беше за рождение му ден? не беше сигурна. Спомняше си само, че я беше купила доста изгодно от магазина за художествени произведения в Касъл Рок. На капака ръчно беше гравирана варига. Под нея имаше пирографиран надпис, осведомяващ за предназначението на котията. Копчета за ръкавели. На работа Боб носеше ризи с обикновени копчета на маншетите, но притежаваше много и доста изискани копчета за ръкавели. Дарси беше решила, че елегантната котия ще го стимулира да ги прибере на едно място, за да са му под ръка. Той разопакова подаръка, яхна от възхищение, после го остави на нощното си шкафче. Сега Дарси се сети, че напоследък не е виждала котията. И как да я види, след като беше скрита в гаража? Готова беше да заложи къщата и парцела под нея. Друг любим лав на Боб, че ако я отвори, вътре няма да намери копчета за ръкавели. Тогава не я отваряй. Още един чудесен съвет. Но вече беше прекалено късно да го изпълни чувствайки се като жена, която случайно е влязла в казино и в пристъп на безумие е заложила на една карта парите си, спестявани цял живот, тя отвори кутийката. Дано е празна. Моля те, Господи, ако ме обичаш, нека е празна. Обаче не беше. Вътре имаше три пластмасови карти, завързани с ластиче. Тя ги извади с два пръста, все едно бяха мръсен парцал, бъкащ от микроби. После махна на ластичето. Не бяха кредитни карти, както си беше помислила в първия момент. Горната беше карта за кръводарител към червения кръст на името на Марджери Дювал. Кръвна група, а положителна местоживеене. Нова Англия. Дар си обърна пластмасовото правоъгълниче и видя, че Марджери, която и да беше тя, е дарявала кръв на 10 август 2010. Преди три месеца. Да му се не види, коя беше тази жена. Как Боб се беше запознал с нея? И защо името изглеждаше странно познато? Следваше абонаментна карта за обществената библиотека Норд Конуей, отново на името на Марджери Дювал. Написан беше и адреса ти Лейн 17, Саут Нью Нюхемшир. Последното пластмасово правоъгълниче беше шофьорската книжка на Марджери Дювал, издадена в Нюхемшир. На снимката се виждаше най-обикновена жена на около 35, не особено привлекателна. Всъщност никой не излиза добре на снимката за шофьорска книжка, но доста симпатична. Тъмнорусата и коса беше прибрана или на кок, или на опашка. От фотографията не можеше да се прецени. Дата на раждане – 6 януари 1974. Адресът беше същият като на картата от библиотеката. Дарси внезапно осъзна, че вие като куче. Ужасяваше се от звуците, които се изтръгваха от гърлото й, но не можеше да спре. Стомахът ти беше заменен от оловна топка, която дърпаше надолу вътрешностите й и им придаваше нови и гнусни форми. Сети се, защо Марджери Дювали изглежда позната. Беше видяла снимката и във вестника. И в новинарската емисия в 6 по телевизията. Не си усещаше ръцете, но някак си се умя да омота еластичето около картите, сложи ги обратно в кутията и я върна в скривалището. Канеше се да го затвори, когато се чуда казва. Не, не, не. Не е вярно. Не може да бъде. Чи беше гласът на глупавата или на умната Дарси. Невъзможно и беше да прецени. В едно беше сигурна, че глупавата Дарси е отворила кутийката. Отново я е извади. Помисли си, станала е грешка. Точно така, няма друго обяснение. Женени сме от 27 години. Щях да разбера, отвори капака и се запита, възможно ли е наистина да познаваш някого. Преди тази вечер, щеше да отговори утвърдително. Шофьорската книжка на Марджери Дювал беше отгоре, а преди – най-отдолу. Дарси я пъхна под другите две. Коя обаче беше отгоре? Онази от червения кръст или от библиотеката? Беше елементарно, след като имаше само две възможности, но тя беше прекалено разстроена, за да мисли логично. Сложи отгоре картата от библиотеката и веднага разбра, че е сгрешила, защото първото, което видя при отварянето на котийката, беше нещо червено, кърваво червено. Ами да, естествено е картата за кръводарител да е червена и тък му тя беше отгоре. Размести пластмасовите правоъгълничета и тък му се канеше да ги завърже с ластика, телефонът в къщата отново зазвъня. Беше той, Боб. Обаждаше се от Вармонт и ако тя беше в кухнята и можеше да вдигне слушалката, щеше да чуе жизнерадостния му глас, глас, който познаваше като собствения си. Здрасти, скъпа, как си? Пръстите й затрепериха, Ластикът се скъса и излетя. Дарси извика, но не знаеше дали от яд или от страх. Всъщност, от какво да се страхува? През 27-те години на брака им Боб нея беше пипнал с пръст, освен да я помилва. И само няколко пъти и беше повишил глас. Телефонът иззвъня отново и отново. После престана. Сега Боб диктуваше съобщение. Пак не те намерих. Да му се не види. Обади ми се, че се притеснявам. Номерът е щеше да издиктува и номера на стаята си. Не оставяше нищо на случайността, не приемаше нищо зададено. Онова, което си мислеше Дарси, беше пълен абсурд. Като онези чудовищни страхове, които понякога се надигат от тинестото дъно на човешкия ум и изглеждат ужасяващо правдоподобни. Стомашните киселини със сигурност предвещават инфаркт, Главоболието е признак за тумор в мозъка, и пропускът на Петра да телефонира в неделя вечер означава, че е била блъсната от кола и лежи в кома в някоя болница. Само, че тези страшни мисли обикновено изплуваха в 4 сутринта, когато безсънието владееше разума. Не и в 8 вечерта, къде беше проклетото ластиче. Най-после го намери зад кашона с каталозите, които никога повече нямаше да погледне. Пъхна го в джоба си, понечи да потърси друго, без да осъзнава къде се намира и си удари главата в дървения плод. Избия на плач. Не намери ластици в нито едно чекмедже на работната маса и този път се разрида. Върна се по коридора, беше пъхнала в джоба си ужасяващите и необясними лични документи и извади ластик от кухненското чекмедже, в което държеше какви ли не буклуци. Кламери, канапчета, магнитчета за хладилници, които вече не се залепваха. Едно беше с надпис с правилата на Дарси, и Бопи го беше пъхнал в чорапа с коледни подаръчета. Лампичката на телефона на кухненския плот примигваше ритмично, сякаш повтаряше. Съобщение, съобщение, съобщение. Дарси забърза обратно към гаража и този път не се загърна по-плътно с домашния си халат. Вече не усещаше студа в коридора, понеже вледененото и сърце я смразяваше отвътре. И уловната топка опъваше надолу вътрешностите й, като в просъница почувства, че и се ходи до туалетната. И то спешно. Няма значение. Стискай. Представи си, че си на магистралата и следващото място за почивка е след 30 км. Довърши започнатото. Върни картите в котията, както си бяха. После можеш да. Какво? Да ги забрави ли? Друг път. Омота ластичето около личните документи забеляза, че шофьорската книжка някак си се е озовала най-отгоре и мислено се нарече смотаната пачка. Обида, заради които би зашлевила Боб. Не, че някога я беше обиждал по този начин. Тапачка, но не и е сих с рубиня. Промърмори тък когато стомахът отново жестоко я сви. Коленичи и зачака пристъпът да премине. Ако наблизо имаше туалетна, щеше да се втурне към нея, само че нямаше. След като пристъпът премина, доста неохотно, тя подреди личните документи, както мислеше, че ги е намерила. Карта за кръводарител, карта за библиотеката, шофьорска книжка и ги върна в котията за ръкавели а котията пъхна обратно в скривалището. Блъсна единия край на отрязания дървен первас. Той се завъртя и затвори дупката в стената. Ред беше на кашона с каталози. Бутна го под работната маса, така че малко да се подава навън. Боб нямаше да разбере, че го е пипала. Дали, ако съпругът ти беше такъв, за какъвто го мислеше? Мисълта за това беше чудовищна като се има предвид, че само преди половин час тя се вълнуваше само как по-бързо да намери батерии за дистанционното. Той явно беше и много предпазлив. Свръх предпазлив, ако беше вярно онова, което предполагаха проклетите. Не, ужасните лични документи. Свръх наблюдателен, коварен. До тази вечер тази дума не й беше хрумвала, когато мислеше за Боб. Не, каза на гаража. Беше плувнала в пот, косата й беше залепнала за челото, Стомахът ѝ свиваше и ръцете й трепереха като на човек, страдащ от Паркинсон, но гласът й беше необичайно спокоен. Невъзможно е. Има някаква грешка. Мъжът ми не е били. Тя се върна в къщата.